Слава да бъде на името Ти, Господи, забрали сме в Твоето име Исуса Христе, Сини Божи. Алилуя. Вярваме, че Ти си тук посред нас със Твоя Дух, Ти си навсякъде, къде са събрали в Твоето име. Алилуя. И затова Те молиме. Благослови това наше събрание, благослови всички подобни събрания по целия свят, където наши брати и сестри викат към Тебе за помощ, за подкрепа или Те прославят. Или хвалят името Господне, или се обучават, четат Божието Слово и се утвърждават във вярата. Молиме Те, помогни това, което ще прочетеме от Божието Слово, да се запечати в сърцата ни, да го помним и Божието Слово да пребъдва в нас и ние да пребъдваме Божието Слово, та според Твоето обещание, каквото и да поискаме от Отца, да ни бъде. И сега ние искаме, Отче Святи и Праведни, да ни помилваш, да ни простиш всички грехове, неправди и беззакония и престъпления, които сме извършили от малки деца до този момент. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Молим Те за нашите родини. Прости греховете им, очисти ги от всяка неправда и помогни ни, Господи, да вървим, да ходим по правдата, да се държим за истината. Ето идва много, ето идват учители и те носят различни истини, но истината е само една и това е Твоята истина, записана в живото Божие Слово. Слава да бъде на името Ти, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. Помилвай ни, благослови ни, Господи, изпълни желанието на сърцата ни. Едни желаят да видят синовете си, дъщерите си, внуците си при Тебе. Други желаят да бъдат изцерени, други да бъдат новородени, трети кръстени. Кой каквото желае в небесните, в духовните неща, побързай да му помогнеш. Молим Те и за нашата страна. Виждаме по целия свят стават събития, които ни напомнят за Твоето предупреждение, че човеците ще отстъпят от вярата, ще се намразят едни и други, ще се предават едни и други, но на много места ще има бъркоти, безредици. Това става в момента по целия свят и ние Те молим да ни опазиш, да не се заквасим, да не се зацапаме. Господи, да не дойде в сърцата ни омраза против тия или други наши сънародници, защото Ти обичаш едните и другите, обичаш всички човеци и чакат човеците да дойдат до покаяние. Молим Те за ония, които са болни в момента от коронавирус, които се присмиваха на коронавируса, сега са болни и пищат. Молим Те и на тия, които се присмиват в момента, да внимават и да не слушат лъже учители и лъже пророци, които твърдат, че всичко е измислено, че няма такъв мор. Ето четвърти сън ми даваш, тази нощ ми даде четвърти сън. Земята ще запустее поради греховете на жителите й. Ще запустее и в един град ще има 10 души, в едно село двама. Ще настане мор по целия свят и може би този мор сега започва. И затова ние Те молиме, помогни ни да се събудим първо ние християните, да се стреснем, да се събудим, да отсечем греха, защото нищо няма невъзможно за онзи, който уповава на Тебе и който отстъпи от греха. Това е което искаш от нас, да отстъпим от беззаконието и от греха и да се обърнем към Теб, за да ни помилваш. Ето обещал си ни, Господи, ако люди, които се наричат с Моето име, се смират, смиряваме се. Смиряваме се не само на думи, разбираме, че сме нищо. И Ти се молиме и се помолят. И се върнат от лошите си пътища. Помогни ни на целия наш народ да се върне от лошите пътища. Да не обвиняват едни други, а едните и другите живеят в греха. Ние Те молиме, Господи, да се смириш над нашия народ. Тая анархия, която лукавия подклажда,
да не стане в България и да не се стигне до гражданска война, защото хората се надигат, ето чувам гласове, които роптаят, негодуват, хулят, псуват ония, които демонстрират. Другите се настроиват срещу тях, да не стане война, Господи. Вразуми ените и другите да разберат, че са българи. Не заради амбиции, не заради това да бъдат на власт, да не разделят народа. Издигни духовни водачи, които да обединят този народ. Не политически, но духовни водачи. Издигни в България. Смири се над България. Господи, помилвай народа ни. Слава да бъде името ти. Ето ти си казал, вървете в тесния път, влезте през тесната вратичка, а политиците ни предлагат широки врати и широки пътища. Ние те молиме, Твоите чуда, запечатани Святия Дух, всеки един от нас да знае с каква цена сме купени. Не с долари, нито с евро, нито с левове, но сме купени с кръвта на Исус. Всеки християнин да помни, че е купен и е много скъп. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Води ни и ръководи ни и ни дай души святи, да се свестим и да се опомним. Защото целта на дявола е ни други да се намразим. Българи срещу българи да се мразим, защото един от едната партия, дори от друга. Ние те молиме, Господи, дай мъдрост на нашите управници да не разделят народа ни, а да се опитат да обединят народа ни. А тия управници, който и да е, които и да са, които разделят народа ни, махни ги от управлението на България. Ти сваляш царе, ти поставяш царе, ти сваляш президенти, ти поставяш президенти, ти сваляш министри, ти поставяш министри и затова те молим, издигни мъже и жени, които обичат българския народ, които обичат то своя народ, които обичат не само себе си и своята партия, а които обичат своя народ и са готови да жертват нещо от себе си за този народ. Такива управници ни благослови, за да бъдат канали за благословение на България. Защото ако ни наказваш с лоши управници, това ще бъде проклятие за България. Молим те, не допускай лоши управници да управляват България, за да не дойде проклятие върху страната ни. Господи, молим те за ония, които са болни, не само от коронавирус. Има много болни от потери, страшни болести, раци, тумори. Моля те, изцерявай ги, където и да са. Молим те и за лекарите, и за лекарския персонал, сестри, санитари, фелшери, бърза помощ. Помагай им, но ги освободи от алчността. От алчността във всичко, във страданието на хората да виждат забогатяване. Моля те да опазиш лекарите, които са на първа линия. Моля те да ги благословиш, Господи, с здраве, с сили, с мъдрост, с знание, с разбиране, как да помагат на болните, за да бъдат и те благословени. Смили се особено за нашите брати и сестри, които вече са болни. Нито един от тях да не си отива в този свят, но помогни им да бъдат изцерени и върнати отново в църквите. Слава да бъде името Ти. Благослови страната ни, благослови народа ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. В Твоите ръце си оставяме. Амин. Може ли да прочита един кратък? Да. Във връзка с времето. Псалом номер 2 от синодалното издание. Давидов псалом.
Защо се вълнуват народите и племената да мислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват техните вериги, и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Сион, моята свята планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земята за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчар щитът. И тъй, вразумете се, царе, вземете пулка съди земни. Служете Господу със страх и казвай и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почит сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път. Защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които са Нему уповават. Това е. Втори псалом. От Синодалното Да. Когато каза, земята ще запустее, това ме цитира. Чувам това нещо. Сега е мор 19, следва мор 20. Какво е? Сега е мор 19. Следва мор 20. Искам нещо да ви кажа, понеже и се обаждат християни. Миналата събота брат Димитър говори за духовната война на третото ниво. Третото ниво сме човеци. България има свой княз. Независимо кой е президент, кой е министър-председател, има духовен херовим над България. И по телефона ми се обаждат хора, които псуват и хулят християни и президента, и Бойко Борисов, и премиера. Знаете какво правят? Навличат проклятие на главите си. Не може да се хули ни президент, ни премиер. Разберете го това. Един и другия са власт. Власт, нали? Има сили, власти и така нататък. И когато хулиме, навличаме проклятие на себе си. Бог ги е поставил. Извинайте, че се отклонявам малко. Същото става и с пастирите. По интернет професори, доктори, не знам какви, с някакви титли там, хулят пастир Зарев, хулят пастир Динко Желев, че били Ченгета, че били не знам какви. Аз само това ще кажа, който съм свидетел. На моя първа братовчетка се разболя мъжа и получи инфаркт, много тежък инфаркт. В Пирогов са казали, едва ли ще усъмне до сутринта. Има пробив на сърцето от към гърба, нищо не могат да направят. До сутринта Иван ще си замине. И моята война, която е майка на братовчетка ви, отидахме в Бачо Киро църквата и Иван Зарев, пастир Зарев, се моли на една дрешка и помаза тази дреха. И когато я помазва, ще сестра Кева вижда видение, че Исус благославя тази дреха. Моята братовчетка отива в Пирогов и чува лекарите си предават дежурствата. И единия било е към 10 часа сигурно. И единия лекар пита другия, има ли тежки случаи. Има само един, който до сутринта не има да оцелее. И тя чува и казва, аз съм съпругата на тоя. На тоя Иван, добре се казваш.
За нас само дрехата им оказва, голем батко, така ми казват братовчените, голем батко, се мори, един пастир помаза тази дреха. Служи я вика тука под гърба ми. Сутрита Иван добре става. Няма инфаркт, сърцето е здраво. Но на благодарение на това свидетелство повярва един еврей, Мони, който е видял това, той е инфаркт. Той повярва, жена му повярва, двете му дъщери и зетовете му, пет души от това семейство спасиха. Помазаната дреха беше от Иван Зарев. И сега тия професори говори, Иван Зарев е предател, такъв е бил. Какъв ще да е бил? Той е бил Божи служител. Разбирате ли? Спрете, не ги четете тия буклуци по интернет. Тия хули, защото не знаем какво правим. Пред своя си господар пада или става некои или аз или друг или който ще да. Нали? Другия е един кожелер, Ченге, Ченгискан. Сънувам сън, че са се наредили Георги Черев, Иван Зарев, един кожелер. И една лопата се дига до небето, удра един, пред всеки има по един такъв хотел, беден хотел, смачка хотела на Черне, Черне. Дигна се, удари на Зарев хотела, смачка го, но той се дигна, но очерня. Удари котела на Динко Желев, той подскочи и се къла и дейса. И аз го срещам на халите и викам, брат Динко, имам един сън за тебе. Ха! Ще остави Господ Исус Христос тронната зала в небето и ще дойде да говори на Петър Велев. Викам, добре, и слушай ме, толкова ли е трудно една минута да ме изпъс. Добре, дайде, говори. И му разказах се, какво значи това? Значи, че Чернев ще почине, Зарев ще го пенсионират и ти ще станеш председател на 50-тия съюз. А, така ли? Ела да го кажеш и това. И сега пишат по интернет, той Ченге, той се е продал, той за това. Какъв ще да е, Бог го служи на Авона. Разбрахте ли? За да бъде един там на Авона, Бог е допуснал той да бъде. Може да е антихрист, може да е богохулник. Може да е къв ще да е. Така и с президента, така и с министър-председател. И затова народа казва, всеки народ заслужава, той е управник, който Бог му го е служил там. Ако нашия народ се моли, ако нашия народ се покая, ако нашия народ викне към Бога, Бог ще ни постави благословен там управник, и то ще бъде канал за благословени. Ако народа роптае, хули Бога, не годува, не иска да празнува празниците, сега искам и тук за празниците, защото слушам хора, които ги уважавам и говорят глупости по телевизията. Много християни са религиозни и те не ме да видят лицето на Бога. От религиозни разбират хора, които изпълняват религиозни обряди. Искам да ви кажа, че в Исаия, в пророк Осия пише, понеже не искате да празнувате празниците ми, ще ви накарам на празниците си, моето ми го казвам, да се погребават. Ще направя празниците ми тъжовни дни. Тъжовни дни, защото не желаете на празниците на Рождество Христово, на Възкресение Христово, на Петдесетница, не желаете да празнуват, не желаете да се радват. Е, щом не желаете? И вижте какво става. Нали, мисля, че съм го писал некъде. Ако проследите какво става в България, винаги около празниците стават катастрофи, загиват хора и България е в травма. В травма. Защо е така? Защото не искаме да празнуваме. А тия пастири говорят, че това е религия. Това е религия и тя религията била измислена от дявола. Вие съгласни ли сте, че религията е измислена от дявола? Еми, колко пъти ви повтарам? Решение на Политбюро 344, от коя дата беше, не помня там, между марксизъма, материализъма, марксизъма, ленинизъма, комунизъма и религията няма нищо общо.
Това са две съвсем противоположни идеологии. И сега какво става тия пастири? Казват, че религията е от дявола. Религията била от дявола. А религия означава връзка с Бога. Връзка с Бога. И дявола бил измислил религията. И внимавайте какво слушате, внимавайте как слушате и моля ви се, четете си Петокнижието, защото ето днеска се молих за един човек, който каза, че е християнин по телефона и не знам, нарича ги управниците, да не казвам думата тука. Не може да се наричат управниците така. Който ще да е, Бог го е допуснал. Потърпете, ще стигнете това. Колко управници? Народът казва, 100 годишен старец има, 100 годишна власт не има. Нема, 100 годишен управник не има. Дали ще стигне, това ще дойде, друг не се занимава. И така, да се молим и за България, защото това, което видях, нощеска е страшно. Некакъв управник иска да ни изведе на високо. Обаче той самият е затънал до гуша в хал. Нема да стане. Нема да стане. И ни предлага да минем по един тунел. Да минем по един тунел нагоре, да отидем в небето. И му викам, ти можеш ли да се изкачиш? Еми не мога. Е, къде караш народа да се изкачи, като ти не можеш да се изкачиш? Ти не можеш да се изкачиш, а ти караш народа да се изкачи нагоре. И дойде там един старец и той ка, тоя старец не мога да го гледам. Защо не можеш да го гледаш стареца? А стареца ми казва на мене, за да си стигне до върха, трябва да тръгнете по тая тесна пътечка. Не през тунела нагоре. Тунела е властта, а тесната пътечка са трудностите, проблемите, болестите и така нататък. По тесната пътечка. А той, стареца, не иска да го гледа и не иска да го чуе. Не знам кой е той, но цяла България беше като пустиня. Пустиня, обикалям по планините, по полета, гледам и най-после видах на едно место една рекичка река и там деца са градили да препищат реката, за да си направят вир да се къпат. И казвам на дядото там, тук е имало деца, тук деца са градили за да могат, тук нека да има деца. И той казва, да, има. Като минете върха, оттатък има село. Има село, но е това, ще се изпълни, което казва Ездра. В едно село 2 души, в един град 10 души. Такова нещо ще стане по селата земя. Ето, брат Христо казва мор. Един мор, втори мор. 19-ти мор, 20-ти мор. Затова, не дейте отвърля, голема част забелязва, че хората, които са свързани с партията, или са членове на партията, или техни родители са партийци, не признават и казват, това е лъжа, измислено е, тая коронавирус е измислен. Като дойде Калинка, тя ще ви каже дали е измислена. Тя ще ви каже дали е измислена, какво изживява тя. Задушава се, немаш въздух, умираш, като заклан се хвърляш. Не можеш да поемеш въздух. И хората показват. Но официално съобщиха, 40% от българите не вярват, че има такава болест. Изследванията показват, че 40% от българите не вярват. А главните агитатори, за да не вярват, са членове на партията и техните семейства. Ето ето. Те, които не носят маски. Народа да не вярва, защото ако повярвал, ще е да се оплаши. И какво се оплаши? Има ли рак? Рак има ли между народа? Не, какво да се плашим? Има ли? Еми има го. Същото е с тая болест. И ще има и други болести. Болести, които ние няма да ги знаем. Но, има ли страшна болест за оня, който е скрит в Христа Исуса? Има ли? Няма. И няма. Защо? Защото Господ ги пази. Обещал ни е. Аз съм с вас до свършека на века. Свърши ли се века? Не.
И се е свършил. И се е свършил. И затова, моля ви се, не се подайте на тия провокации, на тия измами, лъжи. Така ще стане, иначе ще стане, нищо няма да стане, ще стане това, което каже Господ. Война се води, брат Димитър каза миналия път, Бог и Сатана, повтарям го, ако некой не е чул, на второ ниво, падналите ангели с ангелите Божи, архангел Михаил със своето воинство воюва срещу Сатанаил и срещу Антихриста. Христос и Антихриста. И затова ви казвам, извинявайте, не може да служите на Христос и на Антихриста. Просто не може. Брат Димитър дойде един път у нас и казва, брат Стефан се е парализирал. Помниш ли? От самото. Да отидем да се молим за брат Стефан. Взимаме рейс и отиваме в Самоков. Обадихме се на брат Георги, който знае къде живее брат Стефан. Но когато отидахме това на брат Стефан, Святия Дух ми проговори и каза, няма да го изцера, гласувал е за БСП. Той е дякон в църквата. Дякон в църквата, в Конгрешанската църква. Това става ние бехме на 20 декември 1995 година при него. 20 декември 1995 година. И аз го питам, брат Стефане, защо си гласувал за БСП? Той мълчи. Жена му се разрева. Помниш ли? Почна да реве. Моли го. Моля ти се, бе. Ти си дякон в църката. Не се занимавай с политика, бе. Не отивай да гласуваш, бе. Не се занимавай с тия глупости. Абе, не дей ме! Отиде, на 18-ти гласова беха изборите, на 19-ти падна и се парализира. Брат Джорди, който ни заведе, брат Джорди, помниш ли, където ни заведе, той е от 50-та църква и каза, брат Стефане, ти си от Самоков, ти знаеш ли какво се случи с интелигенцията на град Самоков? Той мълчи. Нали знаеш, какво стана на 9 септември? Събраха всички учители, лекари, аптекари, цялата интелигенция на Самоков и ги закараха при градската на Черната скала и оттам са ги бутали с едно дърво от скалата и са падали долу. Цялата интелигенция на Самоков е избита от тях и ти сега гласуваш за тях. Той се ядоца и каза, да, ама те казаха, че ще възстановят безплатната медицинска помощ. Е хубаво, нека да я възстановят. И ние с брат Димитър се молиме за парализирания брат Стефан. Брат Димитър го помаза и Стефан каза, усетих топлина мина през тялото ми и по краката ми топлина. И ние, слава на Бога, Господи, благодарим и ти ще го изцелиш, въпреки всичко. И като се срещнахме с брат Димитър, той каза, знаеш кой е станал? Какво? Брат Стефан е починал. Бог го докосна. Дай Боже да му е простил. Не може да се служи на двама господари. Войната се води между Христос и Антихриста. Ти гласуваш за антихристите и искаш Христос да те цари. Ви не има как да стане. Разберете ме. Аз съм свидетел, миналия път ви казах. И церени комунисти, комунисти и церени, ама си фърлиха билетите, фърлиха си, отказаха се от партията. А сега ти отиваш там и крещиш и викаш за тех и искаш и царе, ама нема да ти цари. Защо? Защото си на страната на Антихриста. На страната на Антихриста си, ама те може да повярват. Ако повярват, да. Ако повярват, да. Дай Боже да повярват. И ние сме свидетели на такива, които повярваха. И има такива, които вярват. Ето казвам и пред Бога ми говоря Стоянка Карушкова, бивша партизанка. Господ е изцери от рак на десната плешка. Отзад на плешката имаше такава буца. И Господ е изцери и буцата е чезна. Партизанка. Обаче напусна партията, отказва от партията и тръгна да проповядва Евангелието. Или Евангелието, или атеизъм. Или атеизъм. Така, няма ли да пеем?
Валете царя! Обиктахте, възлюбихте, когато ти ме гулеше, тогава аз те любя и знай. Паче не, ай, ай. Oh,
избрахте, а свидетел мой. Всеки един от нас е избран да бъде свидетел на Господ. За свидетелство за нашия Господ. Следващата, 601, каже Исусу. Кажи Исусу, кажи та любов, прибой закрива. Само Исусу кажи. Кажи Исусу, кажи Исусу, то е приятен мой брат. Нещо ли сърце ни повредува, само Исусу кажи. Към Коринтяните, 4 глава. И тъй, нека всякой човек ни счита за служители Христово и разпоредници на тайните Божии. А това по-нататък се иска от разпоредниците, т.е. всеки от тях да се окаже верен. Много ми струва да бъда съден от вас или от човешки съд, но и аз сам себе си не съде, защото в нищо виновен не се съзнавам, ала с това се не оправдава, съдя ми е Господ. Проче, за нищо не съдете преди време, докле не дойде Господ, който ще извади на виделина тайните на мрака и ще извади наяве намеренията на сърцето. И тогава похвалата ще бъде всеки му от Бога. Това, братя, приспособих към себе си и Аполоса зарад вас, за да се научите от нас, да не медрувате повече от това, що е писано, и да се не гордеете един пред други го за някого си. Защото кой те отличава от другите? Какво имаш, което да не си получил? А щом си получил, защо се хвалиш, като да не си получил? Преситени сте вече, обогатихте се вече и се възцарихте без нас. О, да бяхте се възцарили, та и ние да царуваме с вас. Защото мисля, че нас апостолите Бог постави най-последни, като осъдени на смърт, понеже станахме зрелище на света на ангели и човеци. Ние сме безумни заради Христа, а вие сте мъдри Христа. Ние сме немощни, а вие силни. Вие сте славни, а ние безчестни. Дори до този час и гладуваме, и жадуваме, и ходим голи, и ни бият по лице, и се скитаме, и се трудим, работейки с ръцете си, злословени и благославяме. Гонени търпим, хулени молим се. Станахме като измет на света, измет на всички досега. Не за да ви посраме пиша това, а ви получавам като мой възлюбени чеда, защото ако имате и десетки хиляди,
наставници в Христа, много бащи нямате. Понеже аз ви родих в Исуса Христа чрез Евангелието. Проче, моля ви, бъдете ми подражатели, както съм аз на Христа. Затова пратих при вас Тимотея, който ми е възлюбено и вярно чедо Господа. Той ще ви напомни моите пътища в Христа, както уча навред във всяка църква. Никой да се не гордее, като че няма да дойда при вас, но аз ще дойда скоро при вас, ако ще Господ. И ще позная не думите, а силата на ония, които са се възгордели. Защото Царството Божие не е думи, а е сила. Не е в думи, а в сила. Какво искате? С палица ли да дойда при вас? Или с любов и кротък дух? Амин. Така, може да седите. Това, което апостола казва за себе си, може всеки християнин да го каже, когато свидетелства за Господ Исус Христос, ние бяхме тази песен, избрахте свидетел мой. Всички християни Господ ги е избрал. Не може да отидеш при Бога, ако Той не те е привлекал. Това може да каже брат Димитър, който е на 95 години. Може ли един човек за сила да го направиш християнин? Не става. Не става. Ако Господ не го привлече, нищо не става. И затова препоръчване. Вместо да му говорите на това, дето не иска да повярва, говорете на Бога за него. Молете си за него. Господ може да го привлече и много лесно може да го обърне. Е, някой път става много бавно. Баптистката църква имаше един брат, който 30 години се е молил за своята съпруга, която не искаше да повярва. Накрая повярва след 30 години брачен живот. И стана огън свидетелка. Нали, тя се пренесе заедно с дъщерите си в Божия църква, свидетелстваше, ходеше, говореше за Бога. Тази, която беше се противила 30 години. Молете се на Бога, Бог може да го промени. Но помнете, че вие сте свидетели на Бога. Вие сте посланици на Бога. Амин. Така е писано. Вие сте посланици Бога и Отцу. И когато отидаме в една чужда страна, ние трябва да бъдем посланици и представители на България. Амин. Защото чувате, едни българи тук украдоха магазина, едни българи не знам какво направи. И се петни името на България. И същото е и с Божието царство. Петни се името на България, когато на Царството Небесно, когато ние християните казваме, аз съм християнин и вършим безобразие. Нали? И затова приемете ни, едни други си приемете, че вие сте посланици на Бога. Вие сте свидетели на Бога. И гледайте на брата или на сестрата като Божи свидетел. А не да му търсите кусурите, защото не може да осъдим никого. Не съдете преди да е дошъл съдния ден. Един човек може да има 1000 добри качества и има един недостатък. И ние ще видим този недостатък и той е такъв. А другото не го виждат. А другите, добрите му качества, добрите му дела, които той ние не го виждаме, но Господ го вижда. Защо е така? Ами защото казва апостола, сте се възгордели. Възгордели сте се. Като се възгордеем и казваме, ние имаме новорождение, ние сме кръстени Святия Дух, ние говорим езици, ние имаме пророчески дарби, ние имаме, ние. И ние е напред, а Господ е зад нас. Какво значи това възгордяване? Вчера една сестра ми даде един много добър съвет. Понеже говорихме за гордостта и каза, брат Петър, никой не обича да му каже, че се е възгордял. Никой не обича. И аз не обичам. Да ми кажа, че съм горделив. Ама и ти сигурно не обичаш да ти кажа, че си горделив. Затова, когато изобличаваш хората, че са горделиви, им казвай, братко, абе и аз съм горделивко, ама и ти си горделивко. С нежност ги изобличавай. За тая гордост да падне наша гордост християнска. Ама тая гордост ни пречи много на нас християнка. Аз имам това, аз. Какво имаме? Какво имаме? Нали, ние сме едни какви си. Ние сме баптисти, ние сме конгрешани. И какво от това?
Какво това, ако сме членове на една или друга църква или на една или друго братство? Какво се иска обаче от свидетелите Божи? Какво се иска от разпоредниците в църква? Какво се иска от пастирите, владиците и патриарсите? Ето какво. Да бъдат верни. Да бъдат верни. Да бъдат верни. Една съпруга може да е много добра домакина, много мила, много малко е неверна. Ако и неверява на мъжа си, всичката е добрина от тия на Богу. Същото е и с християните. Ако ние сме неверни на Господ, ако ние изневеряваме на Бога, ако ние приемаме други учения, ако ние зарязваме Евангелието и се съгласаваме за да угодиме на човеците, за да угодиме на човеците и с изопачаване на Писанията, ние сме неверни. Ние му изневеряваме. Ние му изневеряваме. И като му изневеряваме, какво става? Еми, отстранява се от нас и се чудим после какво става, Господи, ти си ме забравил. Много ми струва да бъда съден от вас или от човечески съд. Не го интересува апостола, че ще бъде съден. Той беше съден. Той беше съден в Йерусалим, беше съден при Пес, беше съден. Но, макар нищо обаче да не се съзнавам виновен, не мога да се оправдая пред Бог. Макар в нищо да не се съзнавам, че съм виновен. Обучен при краката на Гамалиел, най-известният учител в Израел. Гамалиел, обучен по закона фарисей, съвършен, не се съзнава, но пред Бога не може да се оправдае. Знаете ли защо? Защото на мене Господ ми е открил, много пъти ми е не изобличава. Много хора, много християни давате повод, запомнете тая дума, давате повод да се хули името. От нашето поведение, неразумно поведение, ние даваме повод да се хули Божието име. А си мислиме, че сме много ревности и си мислиме, че сме безгрешни и че не грешиме в нищо. Не можем да се оправдаваме пред Бога. Как се оправдаваме? По милост. По милост. Казвал съм ви това е пример с един епископ Николай, проповядваше в Александър Невски, когато аз човек и когато други хора чуваха, Александър Невски е препълнен от народ. Това човек проповядваше с голяма сила, Господ беше в духа, със Святия Дух, говореше със сила. И като слиза по стълбите, архимандрит Методий го пита: Владико, ние с тебе ще влезем ли в небесното царство? Той се усмихне и казва: по милост, брате, само по милост. Да не си посмял да помисли, че ти заслужи. За нас се отнася, за мен се отнася. По милост се влиза в небесното царство. През тесната вратичка, която се казва Исус. Той е милостта. Той е умилостивлението. Неговата кръв е, която ни представя пред Бог. Неговата кръв. Врез неговата кръв нищо, колкото и добри да сме, каквито и да сме. И така не съдете никого преди да е дошло времето и за това ви разказах този пример с Иван Зарев, пастирите и с Динко Желев. Сега по интернет пишат срещу Зарев, срещу Динко Желев, че гета, предатели и така. Абе хора, не ги съдете, бе, не е дошло времето. Господ ще извади на съд всичко. Ще се види. Ето, аз съм свидетел. Той човек се помоли. Двама души бяха изцелени. Моята племеничка на сестра ми, дъщеря и Румяна, болна от рак. Иван Зарев помаза една дрешка и когато помазваха дрешката, сестра Кеба казва: Исус Христос сложи ръката си на гърлото на тази жена. Сигурно има нещо същитоедната жена.
Не е нито една жлеза. Рак на гениталите с големо образование на дясната гърда. Занесахме кърпата, Иван Зарев вели, я помаза. Занесахме кърпата, Румяна на сутринта вика на сестра ми. Майко! Сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Тичам, какво Румяна? Бурцата я няма. Бурчката я няма. Иван Зарев помаза тая дрешка, аз съм свидетел. И вие сега пишете, той е предател, той е доносник, той. Абе, къв ще да е? Не дейте да съдите. Не дейте да съдите, защото не е дошло времето на съда. Та не се окаже, че вие, които пишете, се по-големи предатели от него. Не съдете, не дейте преди да е дошъл Божия съд. Който ще всичко ще извади на видео. Всичко ще излезе на видео. Имаше един свещеник. Не знам защо мене извикаха. Митрополията ми пратиха една покана, ела на събрание. Отивам в митрополията, влизам там и там от Бистрица имаше един свещеник. Катрико го знае, как се казва, се го забравя. Възраст ми е дядо Драго. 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 И там дошли и такива от той е синот старостилци, новостилци и ще избират епархийски съветници. И се спорят и се карат. И те викат, ей, братя, не се карате. Абе, идва времето, когато ще гледам един много сериен филм. Ама много сериен филм. Първа серия, негово светество, патриарха Живот и Дейност. Как се е родил, какво е било, след това еди кой си владика, след това еди кой си свещеник, след това еди кой си пастир. После ще видим и президента, целият народ ще му види живота. Как, какво е правил? Нема нищо скришно, нищо скришно нема. Всичко ще се яви, всичко Господ ще изведе на видело. И ще извади наяве, наяве, не думите, а намеренията на сърцето. Защо говориш това? Защо проповядаш онова? Защо гърмиш там против еди кой си? Защо пишеш против еди кой си? Защо? Кво е намерението на сърцето ти? И тогава ще има похвала. Само че не от човеците, а от Бог. Похвалата тогава ще бъде от Бог. И затова, братя, приспособи към себе си и Аполоса, зарад вас да се научите да не мъдрувате повече от писаното слово. Да не философстваме повече и да мъдруваме повече от това, което е писано. Ако ние изпълним това, което е писано в Библията, ще бъдем какви? Гади, светци. Светци ще бъдем. Ако изпълним писание. По-надолу ги охорява, че са се обогатили и затова са се вече си мислят, че са обогатили. И за апостолите. Какво казва за апостолите? Господ ги постави най-последни като осъдени на смърт. Не е като, а са осъдени на смърт. От 12-те върховни апостоли 11 бяха убити като мъченици за Христовото име. 11 бяха убити. Йоан беше пък заселен на остров Патмос. Всички други бяха осъдени на смърт, за да получат и награда като мъченическа награда. И какви трябва да бъдат апостолите и служители? Да работят с ратесници и своя си хляб да ядат, ако ги злословят да благославят, ако ги гонят да търпат, ако ги хулят да се молят. И станахме като измет на света, измет на всичко до сега. Не за да ви посрама, пише това, а ви получавам като мой възлюбени чеда. И сега, имаше едно братство апостоли Христови на времето и те се събираха в доктор Лонг. Но това беше много отдавна и тия апостоли, братство апостоли Христови, отличителната черта беше, че всички бяха с бради. Дълги бради не се бръснеха, докато
конгрешаните трябваше да бъдат пустаци, а пък тия ходят с бравди. Това беше отдавна по време на комунизма. Обаче това ли е отличителният белег на апостолите? Да ходят бради. И тия, които наричат себе си апостоли, да видим дали са такива. Трудат ли се и свой ли хляб ядат? Когато ги злословят, благославят ли? Когато ги гонят, търпят ли? Когато ги хулят, молят ли се за тия, дето ги хулят? Като осъдени на смърт, тогава да, може да са апостоли. Ако проповядват Евангелието, по принцип се подразбира, че апостоли са тия, които са основатели на църкви. Такъв основател на църквата в Коринт е апостол Павел. Той е основал църквата, Аполос е поливал, но нито той, който я е основал, нито той, който я е поливал, ще има резултат църквата, ако Господ не прави да израсте. Ако Господ не направи да израсте. Аз се занимавам малко за цяло, имам една градина и съм насадил краставици и като отида вчера да ги вера, 30-40 краставици, 100 грамадни толкова и се чуда какво да ги правят. Бог е направил да израснат. Нисам ги поливал, обаче тук се отклонявам малко. Нали миналия път говорихме, че мъдрите, учените, мъдруват, това, че Господ прави мъдростта им на глуп. Преди 2-3 години съжалявам, че тая публикация не я запазва. Български учени от Академията на науките доказваха в тая публикация, че климатът в България ще стане субтропически. България ще има 6 месеца зима и 6 месеца лято. И ще бъде страшна суша. И сега Господ като даде тия дъждове и питам тия учени, това ли е сух тропическия климат на България? Вчера като започна да вали долу към Арти от 4 до 8, двора ми стана езеро. Това тропически, сух тропически климат ли? Кой прави ги прави Господ им за тварността. Бог го прави. Те ако кажат пък тук ще бъде наводнение, Господ ще направи да дойде суша. Защо? Защото не зависи от учените, не зависи от мъдреците, не зависи, зависи от Той, който дава дъжд, от Той, който дава слънце. На времето Цола Драгойчева, аз съм го чел това, в Плевен заявява. Сега партията ще направи така, че натискате един бутон и вали дъжд, натискате друг бутон и вали слънце. Така ще направи партия. Айде направете сега като почна да вали, натиснете бутон едно спре дъжда. Може да ли? Учени? Не може. Защо? Защото Господ ще ви направи за смех. По-надолу апостолът казва, че той ги е родил. Как ги е родил? Чрез Евангелието. Чрез Евангелието. И понеже ще говорим и за новорождението малко, аз ви обещах, че от тая вечер ще почнем да разглеждаме и качествата на духовните християни, защото много хора се мислят за много духовни, но им липсват тия неща. И ни липсват и ние се мислим за много духовни, али другите ги читаме, че са малко духовни, а ние сме по-духовни, повече знаеме, знаеме цитати от Библията, обаче има условия, които Господ ги е поставил. И той се обръща към коринтяните, а чрез това писмо и до нас в град София християните. Бъдете ви подражатели, както аз съм подражател на Христа. Има една книга от Тома Кемпински, католически свещеник, Подражание на Христа. Съветвам ви да си я намерите и да си я купите. Подражание на Христа. Дали ние подражаваме на Исус Христос? Дали с поведението си, дали с държанието си, дали с стоенето си пред Бога.
Дали следваме Исуса Христа или сме много далече от Него? И така апостол Павел им пише, че ще прати Тимотей, който ще им припомни всичките пътища Господни, които той е проповядал. Някои от вас са се възгордели. И от нас някои са се възгордели и може и ние да сме се възгордели. И затова трябва да внимаваме, защото Бог се противи на горделивите. Искате ли Божията благодат? Смирете се. Смирете се. И Божията благодат ще дойде. Перчиме ли се, няма да дойде Божията. Няма да дойде. И сега има такива учители, главно и казват, ао, как се молите вие, как може да се молите? Понеже ние често казваме, Господи, ние сме слаби, немощни човеки. Как сте слаби, бе? Вие сте християни, трябва сте силни, бе. Вие сте силни. И онзи ден гледа един пастир по телевизията. Християни трябва да бъде с силни мускули, да бъде силен. А бе, какви силни мускули, бе, човече, ако Господ отступе от тебе, къде ти е силата? Къде отиваш? Къде ти е силата? С мускули трябва да бъде. Наистина, като дойда, казва, ще видя, ще потърсте да видя силата ви. Но коя сила? Мускулите. Духовната. А духовната сила. Духовната сила. Ето тази жена има проблем. Ние знаем, ние можем и ние, али добре, като можете, помолете се за нея. Али, в понеделник, тук ли е Бойка? Малко. Бойка, 38 градуса ли, колко беше? Какво да прави? Да викаме ли бързо? Абе, я да се помолим. Помолихме се. Ивана, я провери пак температурата. 36,6. Температурата веднага падна. Какво е това? И Господ веднага действа. Веднага подейства. И така, Царството Божие не е в думи, а в какво? А в сила. Бог ни дава сила. И аз често се хваля, ето, хваля се, с Господа се хваля. Там ако излеза по улицата, едва в хода. Или ако некъде, или застана некъде да стоя, 15 минути и трябва да сядам. Сега седа, защото ме е напекна там. Тото са го направили па точно до тук на Аволата. Но, понекога мога да стоя по 4-5 часа да се изморявам. Защо? Защото Господ ми дава сила. Оттам идва от Него сила. Той ми дава сила да хода, да става. Нали? Даже отиде на село бех там, града стига едни камъни. Зидар се пише, там едни камъни са по 50 кг. Зидам, една стена и зидаха. И като застанах от страни и се радвам това, дето съм го изидал. Нали, на моите години, на 86 години, благодаря на Бога. Защо? Защото ми дава сила. Защото Той ми дава тази сила. Али, знам, спокойния ми баща, Царство му небесно, на 78 години беше, той беше много силен. Той беше ковач, беше много здрав, но тая болест го съсипа и на тия години едва вървеше, едва ходеше. И като ходихме, аз тогава съм забелязал, сега с мен се случва така. Главата му върви напред, а краката не могат да стигнат. Нали, върви напред, иска напред да бърза. Не има сили. Така и с нашата старост. С брат Димитър бързаме, ама, а това 95 години, как го мислите? Това не е ли сила? Това не е ли свидетел? Не е ли сила? Сила е. И така казва апостола, като дойда, да не дойда с тояга, а да дойда с кротък дух. Какво да вземеме за пример от това послание? Да се смиряваме, когато ни гонат, да благославяме, да се молим за тия, дето ни гонат. Когато ни хулят, да ги благославяме. Бог да ги благослови, макар че може и да пострадаме. А времето е над страх. Каза на един полковник, Бог да те благослови, те я вкараха психиатри. За една дума, Бог да те благослови. Едва ми измъкнах от там.
да не съдим. Преди да е дошъл Божият ден, да не съдим. Не съдете ни. Не дейте да съдим. Не дейте да хулите. Не дейте да хулите, защото особено не дейте да хулите президент, министър-председател, министри. Не дейте да участвате в тия дела, защото после ще се чудите откъде са ви дошли наказания. Обещах ви, че освен това ще поговорим и за белезите на духовните християни. Има много белези за това, че един човек е духовен християнин. И първия и най-важния белег е това, че християнинът трябва да бъде ново роден. По този въпрос се говори много, много за новорождението. Всички евангелски църкви твърдат, че ние сме новородени. Православните също твърдат, че са новородени. Но има разлики в тия неща и тук аз съм извадил някои неща, които ще ви ги прочита. Сега сме 4.20, значи към 5.20 или за 15 минути. При Господ Исус Христос дойде Никодим и каза, не може човек да върши такива велики дела и да не е от Бога. Исус му каза, трябва да се родиш отново. Никодим се очуди, как се роди отново. Да влезе отново в тората на майка си да се роди. Ти си здравен учител и не знаеш, че не може да влезе човек в небесното царство, ако не се роди от вода и дух. И по този въпрос се говори много. Проповядва се за новорождението. И ние също трябва да вярваме, че без новорождение няма да видим лицето на Бога. Така казва Исус, не го казва Петър Вера. Не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плата е плът и роденото от духа е дух. Не дей се чуди, задето ти казах, вие трябва да се родите свише. Никакъв случай не подценявайте вълното кръщение. В никакъв случай. Аз вярвам, че когато човек се кръщава във вода, неговото име се записва на небесата. Това го вярвам не само от Библия, но и от лично откровение. Когато мен са ме кръщавали, моето име е записано на небето. Под името Петър Иванов Цветанов. Те да ми се кажат Цветани, така съм на кръщалното свидетел. И аз го чух това от небето. Името ти е Петър Иванов Цветанов. Но дойде една заповед от управниците, синовете да носят не името на дядото, а на фамилията на бащата. На фамилията, фамилията. И тогава ме прекръстиха на Петър Иванов Бело. И така вярвайте, но още не беше даден Святия Дух, защото Исус не беше прославен. Запомнете го това. Защото чувам от амвоните и казват, не може да разделите Святата Тройца. Когато един човек се кръщава във вода, той получава и Святия Дух. Той получава. Може ли да получи? Разбира се, че може. Ама може и да не получи. Може и да не получи. И тук въпросът към мен е на много хора. Добре, брат Петре, всички комунисти преди 9 септември бяха кръстени във вода. Те имат ли Святия Дух, когато рушат църква и когато взривиха катедралата Света Неделя, те имаха ли Святия Дух? Когато избиваха християни и когато арестуваха и пращаха по затворите пастирите, те имаха ли Святия Дух тогава? Имаха ли? Нямаха го. Защо? Защото са отстъпили. Бог е верен. Ако тия комунисти сега се покаят, техното кръщение ще се възстанови. Техното име Бог им дава шанс. Как? Ами, чрез мирния договор. Дава им шанс. Включете мир с Бога. Христово име ви молиме, братя, помирете се с Господ. Ето, помирете се с Господ и готово, вашето гражданство се възстановява. Оние, които го приеха, им даде право. Какво? Да се наречат Божии чада. Какво става с човека, когато Господ го води и го ръководи? За кого ви имат човеците? Едни казват за Илия, други за един от пророците. А вие за какво мислите, че съм?
И Симон Петър му казва, ти си Христос, Сина на живия Бог. Симоне, не плати кръв са ти открили това, а Моят Небесен Отец. Божия Дух вече действа в тия хора и ето как действа Божия. Открива на хората, кой е Исус. Първата работа на Святия Дух да ми открие кой е Исус. Кой е Исус? И когато питаме един, дали който е кръстен с вода, но е атеист, кой е Исус? А, Исус. Некъв еврей там, нещо измислил, некво учение и тия християните се заблуждават. Той е ли Исус? Вие знаете ли кой е Исус? Аз знам кой. Сигурно и вие знаете кой. Дали? Знаете кой е Исус? Святия Дух ви открил. Святия Дух, не човече. Святия Дух ви откри кой е? Боже. Ново рождението не може да се обясни по никакъв плътски начин. Затова опитите по плътски начин да се обясни това новорождение се затрудняват хората. Това е същото, както и материнските искат да ни обяснат или да ни докажат, че всичко е станало в Вселената от някакъв взрив и материята така се е развила, усъвършенствала и така нататък. Живота обаче показва, че живот се ражда само от живот. Само от живот. И затова евангелистът казва, от кого се родихате? Не от плът и кръв, а от Бога се родихате. Как става това раждане от Бога? Как става раждането от Бога? Как става новорождението? То се зачева от слушане на Божието Слово и затова работата на християните е да благовестват. Да благовестват на този народ. Не да се занимават с политика, дали той е добър за президент или он е за председател. А да благовестват на българския народ. Да се разпространява Божието Слово. И така, новораждането от вода и дух се зачева от Божието Слово, което... Какво прави Божието Слово, когато четем? Днеска се молих за един, ще се молим и за този Йордан Господ да го благослови, но той човека нищо не знае. И това всички го правят, и това грех го прави, и онова. И това го правят неверващи, като го питам как... Краднал ли си? Ето кой не е краднал. Лъгал ли? Ето кой не е лъгал. Изневерял си на жената и кой не е изневерял. А това прави и кой не го е правил. Разбирате ли? Хората не са наясно с греха. И затова има проповедници, които казват само новия завет. Не само новия завет. Четете, моля ви се, стария завет. Четете от Библията, от Откровение. Четете Петокнижието. Там ще видите това петокнижие отношението на Бога към греха. Към греха, защото ние сме грешници. И Божието Слово трябва да доведе човека до скръб по Бога. Че е отхвърлен, че е отпаднал от благодата, че е отстранен от Божието домочадие. Да дойде в него скръб по Бога. И как ще се възстанови това, което загуби човека в Едемската градина. Какво искаше Господ Бог да разговаря с Адам и Ева? Той не се шегуваше, когато каза деня, в който съгрешите, ще умрете. Съгрешиха и умряха. И целият човешки род започва да умира. Как да се възстанови общението си с Бога? Бог прати сина си да дойде да ни изкупи, да умре заради нас с кръвта си, за да може да бъде възстановено това общение с Бога и да бъде възстановено нашето синовство, да бъдем чада Божии. Условието, които го приеха. Аз вярвам, че има Бог, но не признавам Исус Христос.
Ето, казвам ви, пред Бога ви говоря. Чавдар Драгойчев, аз вярвам, че има Бог. Вие не знаете какво представлява човешкото сърце. Какво чудно творение, никой още не може да разбере какво става човешкото сърце. И аз ви казах, о, например, отделят едно парче от човешкото от сърце, слагат го настрани и то продължава да си топти и да си пулсира. Нема връзка с мозъка, нема с никой и си пулсира там сърцето си. Кой го движи, какво става? Учените се чудят, лекарите се чудят. Това е световен космически разум, казва Драгой. И той е космически разум, ние го наричаме Бог, наш небесен Отец. И той прати Сина си, Господ Исус Христос, за да ни възстанови и да стане Божий чада. Искаш ли, Чавдаре, да се молим и за твоето изцеление в името на Исус? Не, не искам. Аз вярвам в Бахай. Не го ползвам. Бог ми показа, че той е извършил много добри дела. Седи на един стол, така, когато разговаряхме, той седеше на един хотел и около него бисери. Бисери, това са добрите му дела. Извършил е 3600 операции на сърца, от които 3400 са сполучливи. И живота на тия хора е удължен, благодарение на неговите операции. Добри дела не го ползват. Не го ползва, защото той не поиска да приеме Исус Христос със свой Господ и Спасител. Бахай! Кой е Бахай? Един поет ирански, който се борил за правата на жените в Исляма. И какво? Имал сега в Иран мавзолей, като на Ленин, и там Бахай лежи в мавзолея, и иранци ходят там да му се кланят на Бахай. Обаче Бахай е умрял и Бахай не може да ти помогне. Какво трябва да направиме? Да приемеме Божия Син. А които го приеха, даде им право да се наречат Божии чада. Даде им право. Скръпта по Бога ражда спасително покаяние. Не може новорождение без покаяние. Не може. Новороден, но не покаял. Продължава да краде, продължава да лъже, продължава да изневерява на жена си, на мъжа си и казва, аз съм новороден. И как си новороден? Какво ти е новороден? Къде ти е новороден? При покаянието и покаянието е дар от Бога. Господ ни завежда под кръста. Той ни води и ни припомня. Така е станало с мене. Не знам с вас как е станало. Когато аз коленичих да се моля за прошка на греховете, Бог прати ангела си и той ми показа всичките грехове, които съм извършил от малко детенце. От малко дете. Аз бутнах едно момче и то си удари коляното и дълго време куцаше. И Святия Дух, ти бутна това момче там на леда. Помниш ли? Това момче за друг се е бих. Откъснах го тук, му разкъсах ухото. Помниш ли? Господи, прости ми. Ти направи еди какво си? От малко момче на там греховете. Едно сте друго, едно сте и това, и това, и това, и това. Леле Господи, аз се мисля, че не съм толкова грешен. Леле Господи, и това, ти там каза или какво си, ти това направи, това, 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 това. Накрая, Господи, не знам защо съм го направил, немам спомен. Нека ми хора са ме нагрубили, нещо ме, озлобил съм се срещу тях и отивам на нивата им. И започвам, хващам картофи и само ги подигам така. Подигам картофите и на другия ден се събират хората от селото и казват, абе, кво е станало тия картофи си изсъхнали? Аз стоя отстрани и се и кота, като дявол. Аз съм виновен. Защо унищожи картофите на тия хора? Кво ти направиха? Святия Дух ми го припомня. Аз съм забрал това. Защо съм го направил, не знам. Милост Господи,
Милост! И когато казах Господи и това, което аз мисля, че не е грех, а в Твоите очи е грех, прости ми. И ако съм дал повод на други хора да грешат с моето поведение, с моите, моля те, прости ми. И тогава изведнъж ми изпълни физически, усетих в духа си и в физиката си силата, която Господ казва. Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Ето я, тая сила дойде. И аз скочих и се развиках. Жив си, Господи, и слава да бъде на името ти! Жив си! От този момент нещата се промениха в моя живот. Така че, ако някой не го е направил, нека да го направи. Не дейте да мислите, че само с водното кръщение ще се разреши проблема. Застанете на колене. Тая нощ, или утре, или други ден, застанете на колене и почнете от малки деца. Каквото се съгреши, не се срамувайте пред Бога. А всичко, каквото се извършите, чести, казвайте, казвайте и тогава Господ ще ви прости греховете. Тогава става една промяна в човека. Покаяние, преведено на гръцки, от гръцката дума метанома, означава промяна на ума. И ума се променя. И сега ума ти говори, не може, Петре, ти да псуваш. Не може ти да предаваш хората. Не може да клеветиш хората. Не може, ти вече си християнин. Това става с нас. Много често обаче срещам християни, които се карат и казват, ние от нашата църква сме новородени, вие не сте новородени. Ние сме кръстени, вие не сте кръстени. Ние имаме Святия Дух, вие не имате Святия Дух. Представате ли си в родилния дом две бебета се карат и едното вика на другото. Ей, ти не си новородено, аз съм новороден. Ей, това прави. Ей, това са християни. Вие не сте новородени. Нали? Аз съм срещал братя баптисти, вие там не сте новородени. Само те са новородени. Абе и вие сте новородени, бе, и ние сме новородени. Щом си приял Исус Христос за свой Господ и Спасител, дава ти се право да бъдеш дете на Бога. И всички християни, които се молим и с Отче наш, какво значи Отче наш? Какво значи това, Отче наш? Ами Бог е наш Отец. Ние сме Негови синове и дъщери. Даде ни се това право и вие го вярвайте. Това новорождение се предлага на всички човечи без изключение. На богослови, на книжници, на законници, на теоретици на християнството, на свещеници, на пастири, учители, началници, на безнадежно загубени и покварени пияници, наркомани, блудници, проститутки, бандити, корумпирани управници и митничари, корумпирани, разбира се, крадци, убийци, военни, политици, писатели, артисти, академици, на пирати, мафиоти, на окултисти, на магиосници, на комунисти, на антихристи, на хомосексуалисти, на садисти, на скотоложници. Заповедта на могъщия Бог към нас е покайте се, което значи променете ума си. Йоан Кръстител започна проповедта с думите покайте се, Исус започна покайте се, апостол Петър започна Деяния на апостолите покайте се и ние викаме покайте се, народе български, променете ума си. Променете отношението си към греха и неговия вдъхновител Сатана. Променете отношението си към Бога и неговите заповеди, към Божия Син, към неговите служители, неговите светии, към Божието Слово и Божите творения, към ближните ни, към враговете ни. Отношението на покаяния човек към всичко, което го заобикаля, трябва да стане такова, каквото отношението на Господ Исус Христос към Него. Ето го подражаването на Христос.
какъвто беше Исус. Към този, към онзи, към този, към онзи, еди кои си, такова трябва да бъде отношението и на нас. При Бога няма нито един безнадежден, нито един загубен, защото докато диша, има надежда. Ако дори последната минута на своя живот приеми изкупителната жертва на Божия Син, тогава Твореца и Господара на Вселената му дава това право да се новороди и да се нарече чадо Божие. А на всички оние, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат чада Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, но от Бога се родиха. По думата всички влизам и аз, влизаш и ти, независимо дали си праведен или грешен в твоите очи. Ако си въобразяваш, че си праведен, бъди уверен, че не си по-праведен от праведния Йов, но той се покая и извика. Кой е този, който повръщава провидението без да разбира нищо? Тъй аз говорих онова, що не разбирах, за чудни мен дела, което не знае. Затова аз, Йов, се отричам и се разкаивам в прах и пепел. Некой от вас да е по-праведен от Йов? По-праведен от Йов. Ако се мислиш пък, че си изпълнил закона, пазиш съботата, даваш си десятъка и имаш право поради тази причина да се наречеш Божий син, не си по-праведен от Савел от Тар. Той беше изпълнил закона. Той беше изпълнил закона. Обаче какво стана с Савел? Какво нарече себе си? Най-големия грешник. Най-големия грешник. Обратно може да си мислиш, че си прекалено грешен и безвъзвратно загубен. Извършил си смъртни и непростими грехове. И няма смисъл да се кажеш. Спомни си за Мария Магдалена, от която Господ изгони 7 бяса. А след възкресението Господ се яви първо на нея. Спомни си за разбойника на кръста. Сигурно не си по-голям грешник от него. Чуй неговите думи. Ние сме осъдени справедливо, защото получаваме заслуженото според делата си, но той нищо лошо не е сторил. И казваше на Исус, помни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството си. И отговори му Исус, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Матея 23:41-40. Библията нарича този човек злодей. Човек, който извършил зли дела. Може би убийства, но той влезе в рая пръв. Вратата е все още отворена и за теб. Другият злодеец не пожела да се покая. Той не чете себе си за виновен. И така се лиши от спасение. Жалко. Вятърът духа, дето иска и гласа му чуваш, но не знаеш откъде иде и на къде отива. Тъй бива за всеки роден от духа. Ето откъде идва раждането и новорождението. Тези думи Спасителят ни предупреждава да не се заблуждаваме, че ние може да определяме времето, мястото на новорождението, на което и да е човек. Ето ни пример. Трябва ли да осъждаме Крис? Не. Това не е Крис. Това е дявол. Това не е Крис. Разберете. Това дявола бил не е сега. Нали, когато друг път седим тук и си говорим и хубави работи, тя крутува. Когато говорим за новорождението, не са бил не. Много пъти сме се молили. Не знаем защо не се получава. Не знаем. По някой път, вместо Кристи, аз викам Деси. Нали знаете Деси, да, да, на което да. Идва тук?
Много хора са се молили за тези, обаче Господ каза, че няма да я освободи. Няма да я освободи. Защото в нейния род са извършени много гнусни дела. А майка и на деси се занимава с магиосничество. Майката на Криси е християнка, не се занимава. На деси майки се занимава с магиосничество. И ние се молим за Криси, за деси това. Има наследствено обремененост. И хората казват, няма такова нещо в новия завет. Няма ли? Ето го резултат. Има наследствено обременение. Задачата е на този дявол да ви прекъсне мисълта и да не мислиме върху това, което ще. Да. Бог даде шанс на всички човеци, грешни, праведни, на всички жители на планета. Защо? Защото Бог обича човеци. Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден син, та всякой, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. И затова може да вярвате в Бахаи, може да вярвате в Дърво, може да си вярвате в който си искате, но оттам няма да получите вечен живот. Вечният живот идва само чрез името на Господ и чрез така. Всеки човек ще бъде изправен пред избор, пред своя живот. Пред своя живот всеки човек ще бъде изправен пред избор. Или да приеме Исус, или да го отхвърли. Ще дойде в живота на всеки човек в момент, когато ще бъде предложен да приеме Господ Исус Христос. Никой няма да може да се оправдае. В целия свят се говори за Исус, проповядва се по телевизии, по радио, големи конференции. Всеки човек ще чуе. Това Евангелие ще бъде разпространено по целия свят. И така, човекът трябва да реши сам. И да направи избор. Или да се покае, да промени ума си, като повярва в Божия Син и изпълнява Неговите заповеди, първата от която е покай се и повярвай в Евангелие. Или пък да отхвърли предлаганата му благодат и да бъде осъден на вечно осъждение, задето не е повярвал в името на Единородния Син Божий. В Йоанна 3:18 е записано, че който не вярва, ще бъде осъден. Че вече е осъден, който не е повярвал. Среден път няма. При Бога не може да има неутралитет. Срещам хора, които са неутрални и казват, мен не ме вълнува въпроса, има ли Бог, нема ли Бог. Мен не ме вълнува. Ще те завълнува. Когато застанеш пред последния си, на смъртния си одър, тогава ще те завълнува. И от тебе зависи. Ние сме свидетели с брат Димчо, отидахме преди. Мъж в дружба. Вярваш ли в Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Умирам. Болен от рак. Бог може да те изцели, но може и да не те изцели. Но е важно да спаси душата. Искаш ли да повярваш? Искам. Ето ти един мирен дух. Жена ти да чете този мирен дух. И където се намериш в тия грехове, казвай, да, извършил се, да. След 3-4 дена се обажда жена му. Брат Петре, мъжът ми починал. Свободен, но знаеш ли какво става? Като започнах да му чета мирния договор и той започна да плаче и да хълца. Да, правил съм го, и това съм правил, и тука ме има, и това съм правил, и това, и това, и това. И като прочетахме мирния договор, започна да вика, милост Господи, помилвай ме Господи. И започна да вика, алилуя, алилуя, алилуя.
така и така. Той човек ще отиде в небето няколко, може би, часове преди да си отиде от този свят. Повярва! Ето, който повярва, ще бъде спасен. И наследява вечен живот. Или ако отхвърлиш Спасителя, ще бъдеш осъден на вечна погибел. На вечна погибел. Едно момиче от Божия църква, брат Телстат, баща му е иракчанин. Молихме се, беше болна от рак. И се помолихме на една дреха и той я занесе в раковата болница и казва, ехме при брат Петър Велев, молихме се, повярвай, приеми Господ Исус Христос, Господ те обича. Абе не ме интересува, не ме занимавай с тия глупости, бе. Махи се от тук с тази дреха. И както си говорехме, това момиче започва да пищи и да вика. Ужас, ужас, ужас! Така издъхна. И така издъхна. Единия цял живот е бил атеист, антихрист, комунист и искам да повярвам. Другата тя е била християнка от Божия църква. Цял живот е ходила на църква и последния момент вика, махи се тук, не ви говори за Исус Христос. И ужас. И отива в вечния ад. Всеки сам решава, сам ще реши. Благоразумният човек е избрал вечния живот. Той непременно трябва да застане на молитва за прошка на своите наследствени и лични грехове. Препоръчваме му мирния договор на грешника с Небесното Царство. Внимателно да си отбележи кои окултни и смъртни грехове е вършил. Да си представи, че е коленичил в подножието на Христовия кръст на Голгота и гледа с вяра на разпнатия Спасител. Добре да научи символа на вярата и Отче наш. Вече ви разказах как аз съм го направил, така го направете и вие. Застанете, кажете всеки грех, който сте извършили, молете се Господ да ви прости. И тогава може и да дойдат сълзи на покаяние, те също са подарък от Бога. Да дойдете в това състояние, да почнете да плачете за себе си, за греховете си, за душите си и те умиват. Добре е тая молитва да я направите, да бъдете и в пост. Разбира се, че по-голяма сила има, когато сме и в пост и молитва, така казва Писанието. И така, човек е новороден, след като се покае, след като изпада греховете си и като ги остави. Защото ако ги изпада и ги повтара, не се е покаял. Тук идваше един младеж, когато тук се събирахме в 1974 година и той си изповядаше един грех. Грехът му е прелюбодейство и вика, не мога да се отърва. Не мога да се отърва. Изповяда си греха, ходи и на православната църква, на свещеника си изповяда и след това втори път, като отиде при него отче, пак се греши и той му каза, не мога да ти дам причастие. Не мога да ти дам причастие. Брати и сестри, днешната църква е много далече от древната църква. Първата църква не са кръщавали хората във вода, докато не ги обучат. Най-малко една година са им чели Евангелията, обяснявали са им греховете. Сега, искаш ли да сте кръсти? Да, искам. Вярвам си, че Исус е Син Божий. Вярвам. Аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Отивам при един човек, го кръщават и го питам, един младеж.
Вярваш ли, че Исус е Син Божи? Той казал, не, не вярвам. А защо се кръщаваш? Ами тръба ми, вика, кръщел, защото заминавам за Америка. Абе, момче, това кръщелно няма да те ползва. Това кръщелно, бе, повярвай, повярвай и тогава се кръщавай. Обаче, той, който го кръщаваше, какво прави той? И какво прави кръщаван невярва човек? Дойдоха три момичета от 50-та за църква и казват, брат Петре, може ли ти да ни кръстиш и да ни дадеш кръщелни свидетелства? А, не мога ви. Нито мога, нито не съм овластен. Нямам такава власт. Познаваш ли някой свещеник да ни кръсти? Ами викам, познавам. Един свещеник, той сега е в Америка. Еми да отидем при него. Едната имаше кола. Ауди, кола, качихме се, отидахме при него и аз му казвам, тия момичета заминават за Америка, им трябва кръщелно свидетелство. Нека да кръщаваме ли сте? Да. Къде? В 50-та църква. А, не мога да ви дам кръщел. Ама не, трябва ли кръщел? Еми, да ви даде там 50-тия пастир. Ами, ние сме съгласни втори път да ни кръщаваш. Не може, забранено. На Вселенски събор е забранено второ кръщане. Запомнете го това. Има два Вселенски събора, които казват, който се кръсти втори път да бъде анатема. Масово се кръщават и по три път. Отивам в Божия църква и брат Борис, царство му небесно. Брат Петре, ти кръщаван ли си? Викам, да, тъмън два пъти. Къде два пъти? Един път православната църква, един в 50-та. А, ние тия кръщанета не ги признаваме ви. Те не са в течаща вода. Напротив, второто ми е в течаща вода. Брат Русинов ме заведе, викам там, на Бояна, там, в реката и водата течеше и там с брат Драпко ни кръщава в течаща. Не може, трябва да, ни, да те кръстиме при нас. Идват от, нека ме чуе и брат Никола и Русица, и те идват дома на нас, брат Петре, ти кръстен ли си? Ами кръстен? Не, ние трябва да те кръщаваме. Не може втори, трети път да ме кръщавате. Не може, разберете го. Един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно е кръщение. Нема сто кръщения. И този свещеник казва, добре, айде, що ви трябва такъв документ, ще ви дам такъв документ, но само ще ви прочета една молитва. Вие сте кръстени, не мога да ви кръщавам втори път. Там са ви кръстени в името на Отца, Сина и Святия Дух. Не мога да ви кръщавам, аз отговарям пред Бога. Втори път. Масово се кръщава втори път по евангелските църкви. Масово. Един ден моята съседка ми казва, Чичо Петре, ти бойдисваш ли и това за Велиден? Викам, не бойдисвам. Ама аз вика имам боя, ако иска да ти дам да си бойдишеш тук яйца. Викам, добре, дай ще си бойдиш, тоя път си бойдиш. Имаха яйца, обаче Святия Дух ми проговори и каза, едно яйце не го бойдисвай и го стои на стани. От другите почи да ги бойдисвам. Бойдисах аз, едно жълто, едно червено, едно зелено, едно. И след това ми каза. Сега това жълтото го потопи и в зелената боя, а след това го потопи и в червената боя. И аз го потапя. Знаете ли какво стана с това яйце? Сив цвет. А? Черно. Стана черно. Черно. И тогава Святият Дух ми каза. От това яйце ще извъркне пилото. А от това, дето три пъти е кръщавано, то се осквернява. Не може три пъти да се кръщава. Не може, разберете се. Това беше, аз разбрах, че Господ чрез тази съседка го направи, за да ми говори за тия, точно за тия двойни тройни кръщаници. Кръстен конгрешантка, край! Името ти е записано на небето. Какво кръстене ще търсиш? Кръстен в баптистка, край, кръстен си. Кръстен в католичество, кръстен си. Не може. Може ли жена да кръщава?
не е редно. Само, че има един случай в историята, четах да е един случай, където една жена е кръстила едно дете, хвърлила му една кана с вода и казала: кръщам те в името на Отца, Сина и Святия Дух, едно еврейско дете. И то веднага оздравяло от неизлечима болест. Веднага оздравяло и това дете е станал служител в католическата църква. И се повдига международен въпрос. Израел съди, папата съди там, нали, католическата църква, че те не искат техния син да бъде служител, да бъде свещеник. Но той се моли на Бога, нали, историята е много дълга, има съдебни заседания, има съдилища, там католическата църква казва: не сме го кръщавали, бе, не сме го кръстили, не сме го учили да става християнин. И тогава това момиче, това е една жена фактически вече, отива пред съда и казва: аз го кръстих, аз бех слугина в този дом и им казах: детето ще бъде изцелено, ако го кръстите в името на Исус, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Какво? Ние сме евреи, как ще го кръстим? Няма да го кръща. И когато вас ми нямаше, аз му изсипах една кана вода и казах: кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Детето веднага на момента оздравя. Ето такива моменти Бог може и жената да бъде употребена. Но понеже брат Иво ми изпратил в Швейцария, пастирките вече са повече от пастирите. Жените са повече от мъжете, които са, но какво да правим? Щом пастирите не искат да проповядват, почват жените да проповядват. Тук има много бележки. Това е за новорождението. Ако имате въпроси за новорождението, сега казвайте, питайте, защото аз знам, едни са учени, щом си кръстен в името на Отца, Сина и Святия Дух, свещените те помазва, печат даром Духа Света, ти имаш и Святия Дух, ти си кръстен, нямаш нужда от новорождение. Порастваш, пиеш, лъжеш, крадеш, убиваш, прелюбодействаш и си новороден. Новороден ли си? Не си новороден. Без покаяние няма новорождение. Не се заблуждавай. Без покаяние, без оставане на греха, никакво новорождение. Но има ли значение водното? Разбира се, че има. Разбира се, че има. Сключваш завет с Бога. В протестантските книги няма книгата за Макавеите, но там тая книга, знаете ли какво става? Римляните намушват на мечовете си деца, които са образвани. Нали няма значение? И те умират като мъченици. И въпреки това майките носят децата си да бъдат обрезани. Въпреки това. Същата историята и с избиването на децата, които са били кръстени. Защо ги убиват? Нали няма значение? Защо антихристите преследват? Ето има в тая декларация на Централния комитет на партията. В Хасково един член на комунистическата партия е кръстил сина си. Не може един комунист да си кръщава детето. Или да се откаже, или да бъде изключен от партията. Не може. Ето, партията каза, че не може. Да бъдеш и християнин и член на партията. Защо? Какво толкова, нали? Няма значение. Значи има значение. Дявола е сърдит много, когато се кръщава некои в името на Отца, Сина и Святия Дух. Защо? Защото го губи. Защото той става жител на небесното царство. Когато един човек се новоражда, когато приема Исус за свой Господ и Спасител, ами много е ядосан. Много. Сатана е разярен. Има една песен. Но от Бога победен. Това е истина. Може да е разярен, може да вилне, да прави какво си иска. Но от Бога ще бъде победен. Ако имате въпроси, казвайте. Въпросът е важен, защото по този въпрос се говори много за това новорождение.
Борат се, водат се, спорови. Всеки си мисли, че той е новороден, другия не е новороден, а ние не знаем. Вятърът духа откъдето си иска. И ти не знаеш откъде идва и накъде отива. Не знаеме. Тия метеоролозите казват, знаеме, ще има утре дъжд, нали, защото идва облаци от запад. Значи над София ще има дъжд. Некои са ми много сърдити, че така съм се помолил. Но аз изповядвам, че се помолих. Господи, молят и са тия, дето обикалят там и протестират. Вечерно време докарвай повече дъжд на София и ги охлаждай. Охлаждай ги малко, за да се охладат. И обадила една сестра на брат Патриков. То Петър Велев какви ги говори и защо се е молил така? И към всека вечер пращай дъжд над София и ги охлаждай, да са по-спокойни. Да не се стигне до бой и побоища и разправи. Дъжда ни очиства. А освен това, дъжда умива, дъжда ни умива, нали, от отровите, от изгорели газове. Тая нощ сънувах някакъв сън, че има и радиация над България. Не мога да съдя, но не знам, Господ да ни опази. Молете се, Господи, опази ни. Опази ни от радиацията. Така, има тук бележки. Не виждам въпроси, ако някой има нещо да пита. Сестра Здравка, благодари от сърце на Бога, че няма последствия от неволното напръскване на очите и с разредител. С разредител си е напръскала очите, сестра Здравка. Моли да я подкрепим за изцеление на кръста, гърба, да изчезнат светкавиците в очите й. И аз си напръсках очите, писах се Зидар там, мазач, не е, Зидаро мазач, и като фърлих варовия разтвор и като плеснава в стената, като плеснава и тук в лицето вечеря става само вар. И тогава се сетих, че имам очила. Нали, без такива очила, само стъкло, да те пази от варта. Тогава се сетих, когато се наплисках. Но слава Богу, ето, нямам увреждане на очите. Молитвена нужда. Боже, моля те, води моите родители Илия и Ола към истината, която да ги направи свободни. Привлечи ги към себе си, Боже, благослови ги. Боже, благослови ги, Боже. Моля те, освободи ги и цари ги и ги спаси. Амин, брат Веско, за своите родители се моли. Задължени сме, молете се за родителите, молете се за роднини, молете се за деца, молете се за мен. Аз се моля за вас. Нощно време си, още си представям Були на Ливада и почвам. Брат Христо, Количев, Чецка е трета, след това е Николай, после върва на там, Панчо, другия Панчо, Темерушка, Христо, Пламен, Пламен го нема, но и него го слагам. Моля се за вас, молете се и вие за мене, защото накосам некой път вчера, всеки ден, когато пътувам, изкача некой пред мене, Ели ме засича, сега аз катажите като ме проверяват, казват, какво? 3/4 година, да, и караш, еми какво да правя? Айде карай, приятен път, айде карай. Ама изкачат те така, не знаят какво правят, от тука, засичат те, свират, задръстване, аз съм застанал. От среща има кола. Аз съм застанал на кръстовище, ако влеза в кръстовище, ще го запуша. Зад мене всички свират, защо не тръгвам. А нали другите да минат, бе, там от среща, като мърнаш и за ти. Свират. И човек, ако е малко, ще почне да им се отдава и на техните
За къде бързате? Не може да ги прехвърля. Не може. Един, пресича ми там един човек, не на кръстовище. И аз спрех. И зад мене всички свират. Защото съм спрял. Е да го сгазам. Е не може бе хора. Абе имайте мир бе. Абе бъдете спокойни бе. По-спокойно бе. Абе ще стигнете бе. Ще стигнете. Аз си правях експерименти. Бързам. От Камарци да дойда до моя вход. Точно за 48 минути или за 50 минути. Не бързам. Спазвам всички знаци 60 км, 40, 50, къде спазвам. Идвам за 1 час и 5 минути, примерно. 15 минути ще се забавя. Ей, какво като стигне с 10 минути по-рано? Какво ще стане, като стигне с 10 минути по-рано? Нищо. Нищо няма да стане. Спазвайте правилата за движение по пътищата като водачи на моторни превозни средства и като пешеходци. Братели и сестри, да се помолиме за здравето на Кристина, Борис, Мария, Борислав, Марио, Мариела и Александра, сестра в Господа Мария. Милост за тия душички, ще се молим отделно. Отделно се молим за вас тук и за вашите деца. Благодаря на Господ! Отговорен! Здравословен проблем и молитва за защита, брат Гергин. Бог е отговорил на молитвата, брат Гергин. Благодари и се моли да продължим да се молиме за него. Росица, да се помолиме за гръбнака между 4 и 5 прешлен. Блистерия. Преразтеглени връзки. Росица. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва за изцелението на костната система и щитовидната жлеза. Благодаря на Господа, сестра в Господа. Амин. За сина ми Кристиан, за благословение на работата му. От два дни е на нова работа. Да се отвори умът и сърцето му. Амин. Господ да го благослови в новата работа. Моля Господа Исуса Христа да ми прости всички знайни забравени грехове и да ме освободи от всяка проклетия, включително от прибързан дух, дух на забравливост и всичко онова, което ограбва времето ми, труда на ръцете му, имуществото и финансите ни довека. Амин. Брат в Господа. Амин. Молиме се за Калинка, дъщеря и Славяна, и майка и Калинка. Вече е добре, тя е болна от коронавирус. Като дойде ще ни разказва. Сестрата, иззета на сестра. Добре ли са? Как са? Ами, благодаря на Господ. Правили се на втори път изследванията. Беха на село затворени там и всичко е нормално. Всичко е нормално. Благодаря. Слава на Бога. Пастира също от Благоевград е добре, който беше от коронавирус и там в Благоевград много хора. 90 души ли беха? Колко са?
От църквата, слава Богу, няма смъртни случаи. Да, и за ръки учила. Малко си постани. Всички брата и сестри, които са болни от коронавирус в цяла България. Сестра Желязка от Варна са силни болки от колената надолу. Дъщеря и Поля с децата, изоставена от съпруга и заминали за Испания, няма вест от него. Брат Мирослав вече е на химиотерапия. Да се молим за него. Сестра Петя и дъщеря и Северина от Пазарджик, брат Димчо и сестра Гергана, как се казваш това? Милена. Паника атака, паника атака. Тая паника атака, лекарите сега, някой като е болен, нещо е, айде е паника атака. Паника атака, искам да ви кажа и това, че това, което става с тия хора, с тая паника атака, когато си преверят температурата, температурата им е под 36, под 35 градуса. Температура под 35 градуса говори за интоксикация, за отравяне. И тия хора, на които лекарите поставят паника атака, да си проверят кръвта. Лаборатория може да поиска там, нали, в частна лаборатория ще ви вземат 10 лева или 6 лева или нещо такова, да видите каква ви е кръвта. Защото може да има някакво отравяне и тая паника така е, това е внушение. Ама не е внушение, когато температурата ти пада под 35 градуса. Нема внушение. От внушение не може да ти падне температура. Има интоксикация, има отравяне. Аз съм минал по този път. Тровили са ме. 2-3 пъти са ме тровили. И аз съм бил на това дередже. Температурата ми пада на 35 градуса. Знаете ли какво значи това? Изтиваш и заминаваш. Падне ли под 30 градуса, или там лекарите казват, стигнеш ли на 28 градуса, заспал си и това се казва бялата смърт. Заспиваш и те няма вече. Тие в планината така загиват. Да си проверят температурата. И сега я питам, Милена от Казанлък. Паника така ми служиха лекарите в ужасно състояние съм, ти викат, нема ти, ти си внушаваш. Нема ти, нищо ти, ама нема ми, ама, не, ама съм много зле. Много съм зле. Ем ми нема нищо, ем съм много зле. Провери си температурата. Мериха ли ти температурата? Не. И защо не? Премери си температурата. Ще се молим и за Милена. Господ да я освободи от тая паника така, тя е с майка на две деца. Така, за Красимира от Левски Ген, да се молим, тя иска, много се върти, а според мен това не може да е от Святия Дух, едно пророчество, което се даде тук за жените, нали, аз го четах на Болина Ливада, с обици, с дълги големи токове, с начервени устни, представате ли си майката на Исус с такива токове, с такива, нали, обици като такива магарешки подкови, нали, не може, това святите жени не могат да се обличат така, не може. И тя го иска това, ами нема какво да го искаш, то е писано какви трябва да, 7 глава, прочете там, ние ще стигнем първото послание на Коринтените, 11 глава, ще видим какво пише там. За брат Пепи и майка му Магдалена, Таня и синовете, Стоян и Даниел, тук е стратар. Даниел от Варненско, Гергин, ще се молиме, Светелина, за изцеление на кости и стави, Розалия и Кристина, те си отидаха, ще се молиме за тях, Елия,
Титовидна жлеза, Антоний Теодор, сестра Емела, Маглена, Николай, Деси, Никола, 12 годишен, детска церебрална парализа. Светелина, снаха на Цецка Дойнова, тука ли си става? Тука са. Добре, нали? Добре. Нема коронавирус. Не. Лекара беше казал 99% коронавирус. А може да си обикновен грип. Мариана не израща и роднините, Теодора не израща и роднините, Милена паника така от Казанлък, Светелина и нейната майчица Валентина е много зле с колената, краката не може да излиза, не може да ходи. Боремира, Кристиян и Светозар, синовете. Петрана, Петя от Асеновград, изкривен гръбначен стълб и пердета на очите. Давид, 22 годишен, от 27 марта е изчезнал и няма вест от него. 22 годишен, изчезнал е на 27 марта. Да се молим и за него, Господ да я открие. Доктор Искра Тонева паднала е и да се молим и за нея, и тя има проблеми. Тук има още бележки, ще се молим и за всичките, ние ги знаеме, Господ ги чува, Той е всемогъщ. Децата ми отстъпиха от Бога, Бог да ги върне обратно към себе си. Е добро, синът ми е изчезнал. Синът ми е изтеглил голям заем, слуша сатанинска музика, Бог да го вразуми, да започне отново да се моли на Бога. Амин. Сънувах сън, че сестра Сашка, знаете, нейната дъщеря беше болна от рак, помните ли я на Бурина Гвада, пълничката, нейния мъж е сириец. А, тук има още една бележка. Да се помолим, брата и сестри, за моя син Милен, за неговото здраве, след операцията да бъде спасен в името на Исус Христос. Милен, сестра Сашка има бронхит, Рая от Благоевград, силни болки в ръката. Лиана, да. За мир и усилване на любовта към Христос, защото и защита и благословени. Брат Мирослав, за укрепване вярата и за изцерението. Да се молим и за тия души. Не знам дали тази сестра, коя тази сестра Сашка, е точно същата, дето съпруга е, да, пълнична. Сирет, да, ами сънувах я. Има бронхит. Искам да ви кажа нещо. Един ден пехме с брат Димчо в един дом. Сина на тия хора беше наркоман, да се молим и за него, там беше Сашка. И казва, може ли да дойдете в моя дом, отиваме ние в нейния дом. И сина и си завил с едно одяло. И на одялото един череп, е толкова голем череп, на одялото череп и кости. Викаме, бе, сестра Саша, къв е тоя череп тук на одялото на момчето, бе? И вика, това е, вика, знамето на пиратите. Ама викам, твой син пират ли ще става? Ма какво да правя? Това одяло веднага го взима и го фърля, и нарежи го и го фърля в кофта за буклук. И вие носите проклятие, нали? Аз имах такъв сън. Всеки човек, който облича дрехи или обувки, или се завива с одяла и черги, на които има череп и кости, отваря, брати, за дух на смърт върху тялото и семейството. Очистете домовете. И сега аз сънувам сън, че сестра Сашка ме води и ми показва един гардероб. И отварям аз един шкаф там, пълен с книги. Некви книги.
И почвам да вадам тия книги и викам тия книги, трябва да ги свърлиш от тук. И след това слагам катинар там на този шкаф. Отварям другия шкаф, тя вика, а, тук е пълно с дискове, тук не може да пипаш. И какво става? А това става в дома на една моя роднина. Некак, моя баща и нейната баба ли са първи братовчеди, нещо сме далечни роди. Нейният внук се разболя от аутизъм. На 7 години отиваме ние в един период. Момчето лега на земята и си удря главата от подра, ама с удар, челото си удар. Хване там касата на вратата и главата. Удар се там в стената. 7 годишен. Имате ли атеистична литература? Имате ли това? Очистихме шкафа. Молихме си за това момче. Отиваме ние на село. И тя ни среща на площада, бабата, и площада ни целува. Мене, Димчо, прегръща ни, детето е добре, ходи вече на училище, ходи на училище, обаче още има проблем. Но там имаше един шкаф наредени такива дискове. И казвам на бащата, има ли тук рап и рок музика? Има! Трябва да ги изпълните, ако искате детето ви да бъде съвършено и царено. Той вика, това е семейна реликва, това не може да си пим. Абе, човече, сина ти няма да може да се оправи, бе. Абе, махни ги тия буклуци от тука, бе. Това е сатанинска музика, бе. Брат Юли, тука ли? Нямам. А? В Благоевград е. В Благоевград. Той ми каза, че ще ми изпрати там един клип на един сатанист, който е изключил договор с дявола, да хвали дявола, а дявола ще го направи да бъде по-известен от Исус. Няма да стане по-известен. Никой. Обаче той показва как остава хитарата и тя почва да свири сама. Как свири сама? Дявола свири. Имайте предвид, че дявола е ръководил хвалението в небето. Не може да бъдете по-големи музиканти от него. И свалете от домовете си тия буклуци. Сашка обаче ми казва, че не може да се пипат тия дискове. И може би има дискове в нейния дом. Ако ти се обади, кажи и свърли дисковете от дома си. И тогава Господ ще се прослави. А ние се молиме за нея. Не е даден този сън случайно. Не ми се дава случайно, нали? Книгите ще изфърлим, дисковете да стоят. Те са семейна реликва. Други има ли? Да предложат нуждите. Да. Ето е Румен. Румен. Инсулт за изцерение и спасение. Румен. Един Румен Господ го изцери от инсулт, от Герман. Получи инсулт, молихме си ние на една дрешка, занесоха неговите роднини и дъщеря му, занеси дрешката и жена му в болницата, оправи се, сега си кара колата, добре, няма проблем. Сега друг Румен, Господ да го изцери и него. Ами. Добре, други има ли? Кажи си страна. Ами, с болки съм в кръста и краката. И правиха ми изследвания. Да. И на щитовидната жлеза 10 пъти увеличена. Щитовидната жлеза има завишение. И оттам, 10 пъти. 10 пъти. И оттам са болките в краката. А, не, не. Това, това е отделно. И аз мисля, понеже ще трябва да ходя в сряда, аз мисля втори път да направя. Частно. Да направя втори път. Точно така, да. Изследване. Изследване. Направи още едни. Да. Направи. Сега, искам да ти кажа нещо. Когато се молихме за... Бог е изцери от диабет.
Бехме в Емил Марков и Господ ми говори и ми каза, тук има хора пълни от диабет, искам да ги изцеля. А Петър Боргов също имаше диабет. И аз питам, абе има ли хора болни от диабет? Никой не става. И по едно време става една жена, ами аз съм болна от диабет. Ами аз вика, ходих при Пенка Михайлова, аз съм учителка, преподавателка в университета и там 30 души преподаватели, отидахме при Пенка Михайлова да ни лекува. И като се наредихме там, тя каза, всички до кръста голи. Ние вика, дамите се притеснихме, мъжете се съблекаха голи, до кръста не е проблем. Обаче, какво да правя? Ако искате да ви лекувам, събличите се. По този начин тя взима контрол върху пациентите. Те се покоряват, нали? Дявола взима контрол. И тя полага ръце върху нас, нещо прави над нас и се леко се подобрихме и след всичките тия 30 преподаватели в Държавния университет в София са ходили при Пенка Михайлова и са се разболяли. И Елена Занкина също. И идва при нас болна от диабет. Молиме се ние, отива, правят и там изследване на кръвта, диабета го няма. Пет. Ядосва се лекарката и казва, тая болест е нелечима, диабета не се лекува, не може от 20 на 5. И пише тя, не 5, а 15. И тогава Елена Занкина за първ път Святия Дух и проговаря. Иди си направи на друго место изследване на захарта. Отива в друга клиника, прави си изследване 5. И аз си казвам, махай се от тая лекарка, отивай при друга лекарка. Ама тя е приятелка на дъщеря ми. Е, колкото е приятелка на дъщеря? Защо ти го казвам? Защото ето тая лекарка пише 15, а то е 5. Защо? Защото тая болест, диабета, бил неизлечим. Ема как неизлечим? Ето 5. И освен това тя беше и царена от псориазис. От псориазис. И тя доживя до дълбока старост. Тичаше, скачаше, знаете, познавете Елена Занкина от младост. Така че направи си и ти проверка. Сега, ние се молихме, аз ви казах за Бойка. Къде е Бойка? Нема я. А, Бънка. 30 и колко беше? И 7 и 8. Помолихме се, направиха още един път проверка, 36,6. Веднага Господ свали температурата. Така и при теб Господ може да те изцери. За да те изцери, тази щитовидна жлеза да бъде Господ е мощен и силен. Амин. Добре. Напред във времето, кажи. Аз бях оставил бележка, ама не може да намериш. Господ да покаже милост към кръвния ми брат Бончо, снаха ми Катя и пламениците. Милост. Кръсели са, има едно но, знаеш по начин. Милост, само нищо друго. Бог да покаже милост към родините на брат Христо и към всичките ни родини. Да, амин. А Бойко, отиде ли си, брат Коста? Тук е. А, добре. Да се молим и за нея, нищо. Сега, тази... Роси Ганева, тука ли? Вънка е. За нея ще се молиме, има проблеми. Е, там на първи ред има места сега. Обади ми се. Така, сядайте тук отпред. Друг има ли нещо да предложи? Кажи си. И за мен, главата много често да боли. Главата? Да. Добре. Искам да благодаря на Бога. Кажи, Надя. Предната път оставих дрежка там за помазание. Да. Ще ме боляше кръста. Кръста, помня. Да, всеки ден с Бог и кръста бях. И Богите ми изчезнаха да благодаря на Бога. Слава на Бога. Ето Господ изцерява и днес. Ами да се изправиме.
Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност, ние грешните, малки, слаби човеци, да идваме при Тебе. Творецо и Господарю на Вселената, Отче наш, Татко наш, Баща наш Небесен, който си сътворил Вселената и можеш да отговориш на всяка нужда, ние идваме при Теб в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, който е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Приеми ни, приеми ни, Отче Святи, и помилвай ни. Погледни на нас през кръвта на Твоя Син, през жертвата на Божия Агнец, чрез която жертва ние имаме право да дойдем при Теб и имаме това право да се наречеме Божии чеда. Благодариме Ти, благодариме Ти, че Ти не пожали собствения си Син заради нас. Помогни ни да се свестим, да се упомним, да разберем с каква скъпа цена сме купени. Молиме Те, Господи, опази ни да не се продаваме за нищо на този свят. Нито за злато, нито за сребро, нито за партия, нито за власт, нито за каквото и да било. Помогни ни да бъдем верни. Да Ти бъдеме верни, Исусе. Да Ти бъдеме верни до смърт. Молиме Те, Господи, помогни ни това слово, което ние четеме. Твоето слово, в което има дух и живот, да се вселява в сърцата ни. И ако има пробив в умовете ни, в сърцата ни, молиме Те този пробив да бъде запушен. Ако има горчиви корени, да бъдат изкоренени като този корен. В духа на сестра Иванка да бъде изкоренено там и тя да престане да кълне децата си. Душе зъл и нечист, който караш тази майка да кълне децата си, напусни тялото на Иванка. Амин. Махай се от духа й. Освободи душата й. Освободи ума й. Освободи сърцето й. Вън от душата й. Душе нечисти. Молиме Те за Бойка, магиостически душе. В името на Отца и Сина и Светия Дух Ти заповядваме, напусни тялото на Бойка. Излез, напусни я. Отивай там, където Бог Ти е определил място. Не се връщай, не увреждай други души. Молиме Те, Отче Святи, всичките тия имена, които прочетах, ето на това място, Ти ги знаеш, преди да бъдат написани. Ние Те молим и за всичките Ти имена. Приеми ни, приеми ги, като писмени молби пред Божия престол. Разгледай ги, Отче Святи, и заповядвай. Заповядай да бъде взето решение за спасение, за изцерение, за подобрение, за работа, за каквато и да е друга нужда. Чуй молитвата на църквата си и изпълни желанието на сърцата на нашите братя и сестри. Моля Те, Господи, издигам ги пред Твоя престол и Те моля, разгледай ги и отговори според Твоята велика милост. Сега Те молим, Душе Святи, в името на Исус, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме Те, посети ни с Твоята сила. Посети ни с Твоята сила от темето на главите ни до петите ни. Изпълни ни с силата си, Душе Святи. Ако има между нас, който не е новороден, новороди го. Изпълни го с присъствието си. Удари му дух на покаяние. Слава да бъде на името Ти. Ако има хора, които не могат да се отърват от различни пороци, освободи ги, развържи ги, пусти ги на свобода. Идваме при Теб, защото знаем, че Ти си единственият освободител. Ако Синът ми освободи, ще бъдете наистина свободни. Исус е освободен от всеки
гняв, от всякаква гордост, от всяко високомерие. Освободи ни от всичко това, което те оскърбява. Освободи ни, Господи, очисти ни и ни дай искрено и пълно покаяние. Желаеме да се доближим по-близко до Тебе. Искаме да Ти бъдем верни. Господи, дай ни да бъдем твърди. Когато идва лукавия, ни изкушава. Заради приятели, заради роднини, заради пари, заради слава, заради каквото и да е, да не правим никакви компромиси с вярата си, но да Ти бъдем верни. Това иска Словото Божие чрез писмото на апостол Павел. Иска настойниците да бъдат верни. Господи, аз вярвам, че всички ние, които присъстваме тук, сме Твои свидетели. И Ти искаш от нас да Ти бъдем верни. Молиме Те за Русица Ганева. Ти знаеш проблемите. Ти ги знаеш, Господи. И затова Те молиме да я развържиш, да я освободиш, да я изцериш, да я помилваш, да я освободиш напълно, да бъде наистина свободна, да бъде радостна, да бъде здрава духом и тело. И сега Те молиме, Душе Святи, докосни всеки един от нас с Твоето присъствие и с Твоята сила. И изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай щитовидни жлези. И щитовидната жлеза на страст Светанка да бъде изцерена. В раните на Исус да бъде изцерена. Изцерявай сърца. Изцерявай гърла. Моля Те, изцерявай бели дробове. И царяви, премахвай бронхити, хащици. И царявай черни дробове, и царявай стомаси, панкреаси, черва, и царявай генитали, и царявай кости, и царявай стави, и царявай прещлени, и царявай дископатии, и царявай кожни заболявания. И царявай душевни заболявания. Господи, помилвай ни. Исусе Христе, Сине Божий, смили се за нас. Помилвай ни, благослови ни и опази ни. На Тебе се надяваме. Спаси роднините ни. Спаси близките ни. Спаси, помилвай и враговете ни. Които ни хулят, ние ги благославяме. Които ни злословят, молиме Те, благослови ги. Молиме Те, Господи, за България. Господи, това, което видях тази нощ, ме ужаси. Разхождах се из България и всичко беше запустяло. Нямаше хора. Тук, там, някой човек. Един старец, две жени. Господи, моля Те, опази България. Запази страната ни. Да не бъде това, което е станало в Ливан. В България е имало големи складове на оръжия. Ако все още съществуват, вразуми нашите управници, да ги обезоръжат, да стане така, че да не стане да се взриват и да загинат много хиляди човеци. Да не бъде това в България. Вразуми ги ти управници да не се карат. Да не се карат и да не доказват кой е по-прав, а да се смират и едните и другите да се смират пред Тебе. Опази страната ни от природни бедствия, от урагани, от наводнения, от пожари. Опази България, Господи, от катастрофални земетресения. Опази България, Господи, и молиме Те за всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Благодарим Ти и вярваме, че в Ливан също няма загинали българи. Никъде по света, където и да са нашите сънародници, пази ги и помагай им, Господи.
помагай на България. Слава да бъде на името. Алилуя! Господи, спаси ни и помилвай ни, спаси България! Господи, отново и отново те молиме, издигни управници, които вярват в Тебе, които имат страх от Бога, които имат страх Божий, за да бъдат канали за благословения. Моля те, Господи, упази България и народа ни от неверни управници, а издигни такива, които да се окажат, че са Ти верни. Слава да бъде на името Ти. Молим и Ти за този човек, за който се молихме днес, и той сключи мирен договор с Небесното царство, дано да е от сърце. Запиши името Йордан на небесата и смили се за него и цари крака му. Моля Те, смили се за целия наш народ. Помилвай ни. Благослови сънят ни и почивката ни и говори ни на сън в нощно видение, когато дреме върху леглата си. Наставлявай ни, поучавай ни, изобличавай ни, насърчавай ни. Прощавай ни, спасявай ни, Господи, и изцелявай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, помилвай ни, Господи, бъди милостив към нас и научи ни и ние да бъдем милостиви като Теб. Слава да бъде на името Ти. Милост, милост, милост за нашия народ. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царство Царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзможен, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме, и го славиме на рабството Тай Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Тук майма дрехи до... Да. Господи, молиме Те за брат Стефан от Макоцево, който е в тежко състояние, за сестра Йонка,
и за майка им, и за брат и ангел. Молим и ти за тия дрехи, които издигам сега пред теб, да ги осветиш чрез Твоето докосване, чрез Твоя дух. Души святи, освети тези дрехи, освети телата на тия човеци, които ще бъдат поставени. И когато бъдат поставени, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте друга душа. В името на Исус. Амин. А имате думата, ако има видение, ще тия хора. Ако има откровения, но да са ясни, брати, сестри, ако нещо е неясно, омотано, не го виждате, премълчавайте. Господ говори ясно, казвай, брат. От предната молитва, в началото, аз тогава мисля да те прекъсвам. Значи ти тогава и сега си моли, издигни ни духовни водачи. И не ми се припомня, ми се каза, молете се за всички човеци, за цели, които са високопоставени, за да споминем тих и спокоен живот, първо да го чести цялото. Първо Тимотея 2:1-3. После каза, еми, нали точно това прави? Точно, точно. Мен ми точно... се молим за тия ваши опрати. Точно ми си припомня за стиха. Ама, вижте, не може да се молим за нашите управници, оставени ги тия на власт или уния. Не. Издихни ни управници, които му страх от Бога. Ако тия не вярват, смени ги Господ. Защото Той поставя царе, Той сваля царе, така казва Господ, нали? Пророк Даниил казва, Бог поставя царе, Бог сваля царе. И това, така... което го каза, сега, сега го каза, да, сега... и преди каза така, а сега го каза, които обичат своя народ и аз, така ми даде, имат само страх от Бога и мислят за и милост към сиромасите. Това сега го допълни. Ами ви са, и милост към сиромасите, брат Христо. Съгласен съм с теб, обаче има нещо, което не съм съгласен. Защото Исус казва, винаги ще има сиромаси между вас. Винаги! Искате, не искате. И затова този комунистически апел, нали, равенство, равенство, това е лъжа. Нема равенство, разберете. Един се ражда по-силен, другия по-слаб. Един по-висок, другия по-нисък. Един по-красив, другия по-глупав. Един по-умен, другия по-глупав. Нема равенство, разберете, това е лъжа. Това е комунистическа лъжа. Равенство нема. Нито парите на комунистите и на секретарката на БСП са толкова, колкото са на Петромир. Между другото, имате много поздрави от Петромир. Много е доволен. Изпратена му една сума, за него е огромна сума, защото ви казах минали път, неговата пенсия е 132 лева. Направете сметка как може да живее човек с 132 лева. И сега тия наши управници, но това е социална. Еми социална е, ама Панталей да ви каже, във Франция има ли гладен човек, каже истина. Има ли гладни хора? Нема. Ако некой е беден, отива в ресторанта, казва, че е социално беден, яде, пие, егенето и накрая на месеца държавата плаща за тия бедни хора. Значи така са наредени. Но има сиромаси и Господ казва, ще има сиромаси. Защо? Ами за да изпита сърцата ни към сиромаси. Освен това, Бог избра сиромаси. Бог избира сиромаси, за да ги направи. Нищите духове. Сега, познавам такива хора, аз съм ви казал, извинайте, че ви бавам. Нема да забравя едно, покани ми на гости един лица от църквата в Подуене, там на, как се казваше тази улица?
Както и да е, удовиш. Знаете кога гости това човек? Нареза лук с червен пипер, запържи го малко брашно и каша бе, кашичка. Ама толкова сладка каша съм ял. Ама цел ден си говорихме за Господ, ама цел ден си говориме разни свидетелства. И човек може да се наде с половин глава и с малко брашно. Може и сиромаха да намери начин. Не може сиромаха да иска лека кола, специално лека кола. Може и без лека кола. Може с велосипед да се види. Така че почитайте сиромасите, помагайте на сиромасите. Ама то комунистически лозунг, ето сега сиромасите умират в България, тия нищо не правят. Ще има сиромас. И други да дойдат, и БКП да дойдат. Тогава имаше ли сиромас? Имаше ли? Знаете ли как, кога започна наказанието на България? Когато си отиде Людмила Живко, тогава сънувах сън, че съм пред операта. И там пред операта е събран така народ и на един подиум говори един мъж и казва, посочи една жена, облечена в черни дрехи. На тази жена, тази вдовица иземаха кравите, овците и нивите и дадоха 20 лева пенсия. Може ли тая вдовица да живее 20 лева пенсия? Пладнешни кръци, разбойници иземаха нивите, кравите, овците и дадоха 20 лева пенсия. Но иде Видов ден. Тоя Видов ден започва от днес и на днешния ден загина Людмила Живко. Започва Видов ден. Тия сиромаси, тия дето гърмеха за братство, равенство и свобода, ограбиха народа и докараха маса хора до просешка тояга. Тия хора, които с 20 лева пенсия, как се живее? Как ще живееш с 20 лева? Така че, брат Христов, тая комунистическа пропаганда да се помогне на сиромасите, не я приема. Брат Петре, нема да те чуе Господ. Запомни какво ти говоря. Исус е казал и сега нема да се отстъпи от думите. Сиромаси ще има винаги между вас. Запомнете го това. Нека да дойдат капиталисти, социалисти, комунисти, каквито ще да идват на власт. Ще има сиромаси между вас. Защото Господ Исус Христос го е казал. Това е положение. Добре. Мога ли само да кажа, че кажи? Става въпрос за милост, а не за равенство. А милост към сиромасите, да. Това казвам. Каква милост? Да им дадат повече пари на сиромасите. Ти каза, е за тази вдовица, че са ограбили съвсем. Ама тия за тази вдовица, да. Но има сиромаси, които ги мързи да работят. Е, това не става. Ти какво искаш? Тия сиромаси сега и гърмат там и искат да леви. Ама това са роптатели. Той лежи по цял ден и го мързи да работи. А какво прави труда? Труда облагородява човеците. И затова тия хора трябва да си труда. Ама нема работа. Не е верно, че нема работа. Ще търсиш, ще обикаш, ще търсиш, ще намериш работа. Искам да ви припомня само. Академик Сендо е работил като метач в чистотата в София. Тук е работил като метач. Мене улиците Академик Сендо. Как може той да мете, вие не може да метете. Вие не може да си намерите. Той как си намерил? И тогава, като ученик е бил много добър, той е бил много добър математик и негов учител отишъл лично при Червенков и му казал, може ли той даровит българин да мете улиците на София? Абе той е човек, той е надарен. Ето, нема равен. Надарен. И Червенков се е застъпил за него да го приемат в университета, защото той е от евангелско семейство и не го приемат да учи. А той мете улица. Може ли да мете улица? Може. Вие, сиромасите, може ли да чистите нещо друго дърво? Може. Ама не, латин може ли дърво? Як е като би. Ама не иска. Е, така е по-лесно. И ние сега за латин. Моля ви се,
партията да се погрежи за Латен, да му даде жилище, да му даде кола, да му... Нема да му даде. Нема. Исус каза, че Латин ще бъде сирован, докато се научи да работи. Добре, да там. И в началната молитва каза, с къпа цена сте купени, да внимаваме. И аз чувам също така, всички души са мои. Не знам защо го чувам това също. Всички души са мои, обаче и дявола си има някои души. Както душата на сина, така и душата на Божията, това в Езекиил го пише. Никоя душа не пада на едно връбче, не пада без знанието на Господ. Обаче Исус казва. Исус казва. Врага идва, за да излъже, за да открадне, за да убие и да погуби. И да погуби. Кого? И тия души, които са негови, да ги открадне. Те са негови, ама той краде души. Той краде души. Покавя, краде души от църкви. Те са негови. Те са... Целият свят е негови. Обаче има души, които няма да видят лицето на Бога. Защо? Защото не искат да повярват. Не искат да повярват. Ето аз и на нова година имам сън. 70% от българите станаха негодни за покаяние. Те стават негодни за покаяние. Това е страшна цифра. Страшна цифра. Благодарете, че вие сте намерили Бога. Благодарете, че вие сте намерили Исус. Благодарете Му, че Той ви е привлекал. Защото излезте вънка и ще видите хората какво ще ми кажат. Ще се смеят, ще подиграват, ще кулат, ще псуват. Не знаят какво. И после страдат, загиват. Какво да правим? Давай на там. Когато молеше да бъдем верни, да. Чувам и послушни. Чувам и послушни. А не само верни, а и послушни. Бойка магиошнически дух, като го гонеше, в момента, когато почна да гоня го духа, дойде благодат върху мене. Не знам. Дава си сила за Бойка да продължи да се моли, тя да се противи. Противи му се не трябва. Когато, преди години ви казах, когато се получи сърбеж по тялото ви, на крак, на ръка, на глава, сърбеж, не се занимавайте с нищо, само застанете на молитва и казете, магиотически душе, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам, върни се върху главата на оня, който те е пратил и ще видите сърбеж и чест. Има хора, които се занимават с това. Молят се нощно време на Сатана, молят се на дявола, кълнат ни, хулят ни, не знам какво правят. Чухте какво каза апостол Павел. Оставете ги, не ги съдете, докато се яви Божия съд. Тогава всичко ще излезе да видите. И ще се види всички на кого са служили. И сега, които са служили на Христос, ще отидат при Христос. Ама които са служили на дявола и се занимават с сатанизъм и с магиосничество, те вече са слуги на дявола. И те са негово собствено. Това е, брат Христос. За сега, за сестра... Не може и дяволите да са собственост на Исус. Той владее и над тях. Ама... Не всички души са Божи. Има души, които са дяволски. Това е истина. И те воюват на страната на Антихриста. Те воюват на страната на Антихриста. И лъжат, и мамат, и се заливават с работи, които знаем какво става. Това е по-назвам. За сестра Русица. Да. За сестра Русица. Русица, да. Една ветърна мелница виждам и това пред телата се въртат. За момент това виждам. Ами не знам кой може да даде тълкование за ветърната мелница, нещо се меле, брашно, от брашното става брашно, от брашното става хляб. Да не би да се върти едно и също нещо, да е върти лукавия в едно и също нещо, да се занимава с нещо и да се тормози. За това, защо стана така, защо това така, защо направи това, направи го. Направи го, защото ме грешни си, падаме, грешим и трябва да скочим и да станеме.
човешко е да се греши. Но като човек, всеки човек може да греши, но трябва да стане. Да скочи и да стане и да продължи напред. За човека с крака, който не е болен, да. Значи, да. Погледаме отгоре, виждаме една чаша с вино. С столче. Маре, попива ли? Не. Не, не пие. Не, нито пие, нито пуши. А, нито пие, нито пуши, но е бил барман. Да. А, работи в кръчма. И за дрехите има една игра тенис на корт. Виждам, да. Това е ракета му викат. Ракета, да. И една топка върху от нея. Топката е във вас. Вие, които ще приемете дрехите, кажете, благодаря ти, Господи, че показваш милост към мен. Вие приемете тая милост. Нали? И за дъщерята, дружина и за другите. Така, казах. За Иванка и за Бойка. Едно и също. Изповед, пост и молитва. Изповед, помирение. Той род не излиза освен чрез пост и молитва. Бойке, пости, не бой се, не е страшно. Поста е, ще издържиш. Ти така, ячка си, може да издържиш няколко дни. Това и за магиосническите духове също. Когато се моли за дрехите, а не за дрехите, а за всички болести, чувам приятна музика така, много лека, приятна музика. Така. За Цветанка, за щитовидната излеза, виждам озрели череши на дърво и също ягоди. Не знам дали трябва да ги яде, но това виждам. За опазване на България. За съжаление виждам по цар освободител да се движат черни конници. И самия конник е черен и коня е черен. И... Това е духът на анархията. И чувам... Черният кон е символ на анархия. Кажи, дух на анархия. И чувам, пътят е страшен, но славен. Ако управниците повярват в Господ Исус Христос. Понеже, Панчо, стой, понеже турците замаха църквата Света София в Истанбул. Беловарски каза, че той в Америка, че е сънувал сън, че църквата Свети Александър Невски изведнъж ще вижда превърната с купол с джамия. Не знам. Това той го е сънувал. Какво означава? Внимавайте да не би отново исляма да се наложи в България. Първо Иоанно четвърта глава. Иоанно четвърта глава. Да изпитват духовете. От какъв дух да последим? Казвай. Бог да ви благослови. Ами. Добре. Един момент, брат. Кажи за мене, брат Леша, какво значи това? Череши и ягоди виждам. Добре. Панчо, а това за мен ни е толста и молитва. Нещо ново. А, кажи за всеки. Твоето име не съм му казал. Казах за Иванка и за тебе изповед, пост и молитва. Да. За Цветанка. Брат Димитре, ти си на линия. Няма да ви занимавам. Ако нещо се е кайна. Ние сме открили фронт на Дявола. Ние сме открили фронт на Дявола. Да. Църквата воюва тук. На фронта си. Пазете себе си, знаете какво каза апостол Павел на Тимотей. Вози себе си чист. Какво мислите в момента? Умът. Дявол иска да завладее умът, но може би си вярваш, който ще е. А умът да бъде него. Затова, като воюваме, трябва да сме готови да воюваме. Някои не вярват в Словото. Вие вярвате. Това, което Бог казва в Словото, е истина.
Сатана не иска да вярваме в тази истина. И то иска да отклони нашия ум. И тук значи какво е извинението? Ама аз не искам да имам всяка вяра. Умът ми е даден да изследвам неща. За какво е даден умът? Аз казвам, за какво ли умът? Да различаваме кое е добро и кое е зло. Не за друго. В посланието към евреите апостол 5 глава мисля. Чрез упражнение са научени да различават доброто и злото. Не за друго, умът не ни е даден да преценяваме дали е това Божество, дали не го приемаме, дали не го приемаме. Не е за това. Да различаваме доброто и злото. И като знаеш, че е зло, те да го вършим. Ама такова е така времето. Ами времето винаги е добро. Имаме една песа. Времената са всички добри. Времената са всички. Той ми вика излъга. Ами не те излъга. Ти си му повярвал. Той не му говори да истината. Е това е проблема. И смятаме, че може всеки един, който изявява, че е вярваш, не говори истината. Ама словото казва не така. Който е от Бога, слуша Божите думи. Който е от Бога. Значи Бог различава неща. Иди са от Бога, други не са от Бога. Тези, които не са от Бога, които не вярват, не им вярвай. Той не може да говори истина. Той ми вика излъга. Ти си му повярвал. И те излъга, защото той не може да говори истина. Това казва Христос в Словото. Така че, проблемът е на кого вярваме. Божи ли сме и не сме Божи. Които слушат, които вярват Бога, слушат Божите думи. Щом не ги слушат, значи не си от Бога. Така казва Словото. Затова много пъти съм апелил. Ами, четете то Божието Слово и размишлявайте върху него. Вярвайте, че Бог казва истината. Ама дали е така? Ами в том казва, че Бог е така, значи е така. Повече няма какво да разсъждаваш. Това е Божията запад. Вярвай в Словото. Господ говори истината. Той не може да говори неистина. Той говори истината. Затова битката се води на ниско ниво между нас. Между вярваш и не вярваш. Кого вярваш? На кого се доверяваш? Какво приемаш? Именно какво внасяш в твоя дом? Какво се намира вътре вас, във вашия дом? Предвид, какво казва Бог в Второзаконие? Седма глава медичи беше и освещеше мене. Бог иска да правим разлика на нещата и да се отдалечаваме от тези неща, които са проклети. Казва, кумирите им да се бориш и да не пожелаеш за себе си за нещо, което било върху тях, злато или сребро. Непременно да го очистиш, защото това е мерзост на Господа. За да не станеш какво? Също ти проклет. Ако внасяш тези неща, които са нечистиви, ти ще бъдеш проклет, като те са проклети и са унищожени за и са предназначени за унищожение. Ако ги внасяш в дома си и станат в твоя дом такива неща, и ставаш също като тях, проклет за унищожение. Какво се молиш Господ да те изцели? Ами ти си проклет за унищожение. Бог не се занимава с това. Това е истините на Божието Слово. И битката се води тук на това ниво. Кому ще служиш? Кому вярваш? На кого се доверяваш? Какво има в твоя дом?
на кого се поклани. Това е битката, която се води тук. И се води в нашата църква. Дайте, тук е между нас, тук върви битка. И се води всеки ден. Как участва в тази битка? Има ли нещо? Какво каза Христос за князът на този свят? Иде князът на този свят. Но той няма нищо в мен. Именно това иска Христос. Да очисти сърцата, да няма нищо в нашите сърца, което принадлежи на дявола. Нищо. Нито мисли, нито спомени, нито предмети. Нищо да няма, което посветено на дявола или служи на него. Пази себе си чист. И тогава Святия Дух се пребъдва в нас. Защо? Защото трябва да бъдем чисти. Да бъдем святи. Не говорим за Святия Дух, ама Святия Дух не може да бъде между нещо, което и не е свято. И делото, което върши Святия Дух, е да ни очисти от всяка неправда, всяка нищо, за да бъде в нас. Но не сме очистили себе си. Ето тук нашата работа. Как живеем? Какво мислим? Какво правим? Чисти ли сме? Какво казва апостол Павел, като съвет му би? Един дом има много скъпи. Златни, сребърни, пръсни, дървени. Едни са за почетна употреба, а други за непочетна. Но той не свърши. И ако човек очисти себе си, ще бъде съд за почетна употреба. Това е нашата работа. Да очистваме себе си, да бъдем съдове за почетна употреба. И тогава, тогава Господ благоволява в нас. Що? И той е съд, който той използва. Той е след него. Той го използва. Две неща има в този свят. Бог се грижи за този свят. Неговата грижа е специално за праведните. Не за други. За другите той взял свой единороден син за всички грешници. На Бог му трябват праведници. Защо? Ами с тях работа. Този свят. Те са делата, които той използва. Те са, които са много ценни в неговите очи. Ами те казва Словото. Затова моят съвет е един. Четете това Слово. Размишлявайте върху него. Какво Господ казва. Не какво аз казвам. Какво Господ казва. Амин. Това е цял. Какво Господ казва. Господ казва, че иска да ни очисти. Господ каза, че Неговия Син ни очистил. Господ каза, че Христос умрял за грехове. Ами вярвай го, приемай го. И тогава ще бъде съд за почет. Господ ще употреба. И ти вече си на фронтовата линия. Воюваш. За какво воюваме? Да се възвърне всичко това, което Сатана че грехът е завладял. Господ иска да се възвърне. То е негово. И то го възвръща чрез църквата. Църквата изявява много различната Божия благодат, която била скрита от векове. А сега става явна чрез църква. Явна чрез мен, чрез теб. Това е което Бог върши в този. И ти участваш в тази битка. И Господ си няма да те остави. Той винаги с теб. Това е обещание. Аз съм с вас през всички дни до свършика на век. Бог върши твоята битка
и ни е включил в тази битка. И ни оставаме съучастни. Бог да ни благослови. Амин. Амин. Сега благодаря на нашия Господ Исус. Любовта на Бога от вас. Общението, ръководство на Светих. Да бъде всички нас. Амин. Домовете ни. Амин. Чедата ни. Амин. Църквата на това място. Амин. И Христовата църква в цялата наша страна. Амин. Цели свят. Сега и всякога. Амин. Алилуя. Очистете на момента си, усещам, че стане нещо страшно.